Емили поплака малко в ръкава на блузата си на черни и виолетови цветя. После тя сведе глава, за да се помоли. Мелани видя как двата илюм рука се вдигат и разтварят навън. Това бе думата на Аже за жертва. Не се безпокойте, повтаряше Мелани на ония момичета, които я гледаха. Но никой не й обръщаше внимание. Ако те се концентрираха върху някого, това бе Сузан, макар че тя не правеше никакви знаци, а просто се взираше втренчено в глигана, застанал до входа за касапницата. Сузан бе тяхната обединителка. Дори само присъствието им даваше увереност. Мелани едва сдържаше сълзите си. И ще бъде толкова тъмно тук тази нощ. Мелани се наклони напред и погледна през прозореца. Видя огъващата се от вятъра трева. Този канзаски вятър е безмилостен. Мелани си спомни как баща й разказваше за морския капитан Едуард Смит, който пристигнал в Уичито в началото на 19 век и решил да монтира корабни платна на каруците, нещо като прерини шхуни. Тя се бе смяла над тази идея и на хумористичния разказ на баща си, не знаейки дали да вярва или не. Сега споменът за този разказ и причини болка и тя отчаяно желаеше нещо, измислено или реално, да я отведе надалеч от кланицата. Изведнъж си помисли, ами оня мъж отвън? Полицаят? Имаше нещо толкова успокояващо в начина, по който той се бе изправил там горе на възвишението, след като Брут бе стрелял от прозореца, а глигана тичаше наоколо, тръскайки шкембето си и панически отваряше кутии с патрони. Онзи мъж стоеше навърха, махаше с ръце, опитваше се да успокои нещата и да спре стрелбата. Той гледаше право в нея. Тогава и хрумна. Дюлеепе. Ето как ще го нарича. Като Шарл Мишел Дюлеепе, абатът от 18 век, един от първите, които наистина са се загрижили за глухите, третирайки ги като интелигентни човешки същества. Човекът, който създал френския жестов език, предшественикът на Аже. Това бе идеално име за мъжа в полето, мислеше си Мелани, която можеше да чете на френски и знаеше, че самото име означава вид сабя. Нейният Дюлеепе бе храбър. Точно както неговият съименник се бе противопоставил на църквата и на общоприетото мнение, че глухите са умствено недоразвити и ненормални, той бе излязъл срещу невестулката и глигана, там горе на височината, а куршумите летяха около него. Е, тя му бе изпратила послание, а и нещо като молитва. Молитва и предупреждение. Дали я е видял? Дали бе разбрал какво каза тя, ако я е видял? Затвори очи за момент, съсредоточавайки всички свои мисли върху Дюлеепе. Но усещаше единствено студа, страха си и за свое изумление, вибрациите от стъпки на един мъж, не на двама мъже, които бавно се приближаваха по отекващия дъбов пот. Когато Брут и невестулката се появиха на вратата, Мелани погледна към Сузан, чието лице отново доби твърд израз, вдигайки очи към техните пленители. Сега и моето лице ще стане твърдо. Тя се опита, но се разтрепери и пак се разплака. Сузан, защо не мога да бъда като теб? Глигана се приближи до другите двама. Той жестикулираше към главната стая. Светлината бе слаба и съмнителното изкуство на четене по устните й даваше изопачен смисъл. Тя реши, че той каза нещо за телефона. Брут отвърна. Нека оня глупак да си звъни. Странно, помисли си Мелани, а поривът да плаче понамаля. Защо го разбирам толкова добре? Защо само него, а не другите? Ще изпратим една навън. Глигана попита нещо. Брут отговори. Мис глухо няма. Той кимна към Сузан. Лицето на госпожа Харстрон разцъфна от облегчение. Боже мой, отчаяно си помисли Мелани, те ще я пуснат да си ходи. Ще останем съвсем сами без нея тук. Без Сузан. Не, тя сподави риданието си. Стани, сладурче, каза Брут. Твоят ден. Ще си ходиш вкъщи. Сузан поклати отрицателно глава. Тя се обърна към госпожа Харстрон и започна да жестикулира предизвикателно, бързо и решително. Тя казва, че няма да тръгне. Иска да пуснете близначките. Брут се разсмя. Тя иска аз да. Невестулката рече. Ставай. Той дръпна Сузан да се изправи. И тогава сърцето на Мелани заби силно, лицето й пламна, защото, за свой ужас, тя осъзна, че първата й мисъл бе, защо не съм аз на нейно място. Прости ми, Господи. Дюлеепе, моля те, прости ми. Но после тя отново отправи срамното си пожелание. И после пак. То непрекъснато се въртеше в съзнанието й. Искам да си отида у дома.
Искам да си седя самичка с голяма купа пуканки, да гледам телевизия с специални надписи, да си сложа наушниците и да чувствам вибрациите на Бетовен, Сметана и Гордън Бок. Сузан се изтръгна от ръцете на невестулката. Тя изтика близначките към него. Но той блъсна малките момичета настрани и грубо завърза ръцете на Сузан отзад. Брут се взираше през полуотворения прозорец. «Стой тук», рече Брут, бутайки Сузан на пода край вратата. Той хвърли поглед назад. «Съни, иди да правиш компания на нашите дами. Оная пушка със себе си». Сузан се обърна към касапницата. По лицето на момичето Мелани видя посланието. «Не се тревожете. Всичко ще се оправи. Аз ще се погрижа за това». Мелани задържа погледа и само за миг, после отклони очи, боейки се, че Сузан ще прочете нейните мисли и ще види в тях срамния въпрос. «Защо не съм аз? Защо не съм аз? Защо не съм аз?» 1.01 след обед, Артър Потър се взираше в скотобойната и полето около нея през жълтеникавите стъкла на фургона. Гледаше как един полицай тегли електрически проводник към входната врата. 5 лампи с предпазни мрежи висяха в края на кабела. Полицаят се отдалечи и Уил Кокс отново излезе, с пистолет в ръка, за да прибере кабела. Той не го прекара, както Потър се бе надявал, през вратата, която тогава щеше да остане отворена, а го пусна през един прозорец. Прибра се вътре и дебелата метална врата бе плътно затворена. Вратата е все още здраво залостена, разсеяно рече посредникът и Лебоус и го записа. Пристигнаха нови факсове. Още сведения за Ханди и за училището на момичетата. Лебоус жадно преглеждаше листовете и въвеждаше важната информация в компютъра с надпис досиета. Бяха изпратили инженерните и архитектурните скици на сградата. Те им бяха полезни само заради отрицателните качества, които демонстрираха колко трудна би била една атака. Към скотобойната не водеха никакви тунели, ако документите от реконструкцията през 1938 година бяха точни, бе имало значително строителство върху покрива на сградата, с цел да се изгради четвърти етаж, което много би затруднило евентуална атака с хеликоптер. Тоби изведнъж настръхна. Свалили са капачката на телефона. Очите му напрегнато се взираха в няколко скали. Телефонът работи ли още? За сега, да. Търсеха подслушватели. Младият агент се отпусна. Отново е сглобен. Този, който го направи, си знае работата. Ханди, че кой друг? Няма как да се разбере. Би трябвало да е Ханди сигурно от военната подготовка. Има връзка, подвикна Тоби. Потър погледна въпросително към Лебо и вдигна телефона, след като той звънна. Ало, ти ли си, Лу? Благодаря за лампите. Проверихме ги за микрофони. А също и телефона. Не открихме нищичко. Значи си държиш на думата. Чест. Това означава нещо за него, отбеляза си Потър, мъчайки се отново да разбере необяснимото. Слушай, а какъв си ти? Арт, старши агент ли? Завеждащ служба агент? Нали така им викат, а? Никога не позволявай на похитителя да смята, че си упълномощен да вземаш сам важни решения. Трябва да имаш възможност да разтъкаваш нещата, преструвайки се, че говориш с своите началници. Не. Просто най-обикновен специален агент, който случайно обича да приказва. Ти го казваш това. Нали помниш, че си държа на думата? Рече Потър, поглеждайки към таблото заблуждения. Време е да се поразсеят нещата, да се изгради някакво разбирателство. Да поговорят за времето, за спорт. Какво ще кажеш за малко храна? Лу, можем да ви запечем някакви хамбургери. Как ги обичаш? Кърваво червени, помисли си Потър. Но грешеше. Слушай какво, Арт. Искам само да разбереш какво добро момче съм. Ще пусна една от тях да си ходи. Тази новина неимоверно притесни Потър. Странно, с този акт на спонтанно великодушие Ханди ги караше да застанат в отбранителна позиция. Тактически това бе блестящо. Потър сега му бе задължен и той отново почувства изместване в съотношението на силите между хищника и жертвата. Искам да разбереш, че не съм чак толкова лош. Е, Лу, ценя това. Беверли ли е? Болното момиче, нали? Потър и останалите ченгета проточиха вратове, за да погледнат навън. Видяха слабо проблясване на светлина, когато вратата се отвори. После някакво неясно бяло очертание. Задръж мисълта му далеч от заложниците, мислеше си Потър. Помислихте ли си какво вие там искате?
Време е да се заловим за сериозен пазарлък, Лу. Какво ще кажеш? Телефонът щракна и заглъхна. Вратата на фургона изведнъж се разтвори. Дин Стилуел пъхна вътре глава. Шерифът каза. Освобождават една от тях. Знаем. Стилуел отново изчезна. Потър се завъртя на стола си. Не се виждаше ясно. Облаците сега бяха много гъсти и над полето се бе смрачило, сякаш слънчево затъмнение бе потопило земята в нощ. Нека да опитаме с видеото, Тоби. Изведнъж светна видеоекран, показвайки отчетлива черно-бяла картина на входа на скотобойната. Вратата бе отворена. Изглежда и петте лампи светеха. Тоби нагласи контраста и картината се избистри. Коя е, Хенри? Най-голямото момиче е. Сузан Филипс. 17 годишна. Бът се засмя. Ей, като че ли ще бъде по-лесно, отколкото предполагахме. Щом така ще ги пуска. На екрана Сузан погледна назад към вратата. Една ръка я бутна напред. После вратата се затвори. Страхотно, възторжено рече Лебол, гледайки през прозореца до Потър. На 17 години. Отлична ученичка е. Ще ни каже цял куп неща какво става вътре. Момичето се отдалечаваше по права линия от скотобойната. През бинокъла Потър виждаше колко мрачно е лицето й. Ръцете й бяха завързани отзад, но иначе нямаше вид на пострадала от краткотрайното пленничество. Дин, каза Потър в микрофона на радиото, изпрати един от твоите хора да я пресрещне. Да, сър. Шерифът вече говореше с нормален тон в своя подвижен микрофон. Най-после бе схванал челъма на уреда. Един щатски полицай с бронирано облекло и шлем се показа иззад колите и предпазливо тръгна приведен към момичето, което бе на 50 фута от скотобойната. Стонът изскочи някъде дълбоко от гърлото на Потър. Той потрепери така, сякаш цялото му тяло бе потопено в ледена вода, ясно осъзнаващ какво става. Навярно това бе интуиция или усет, насъбран от стотиците инциденти, където бе посредничил, фактът, че никой похитител не бе освобождавал толкова рано заложник, фактът, че Ханди бе убиец без всякакви задръжки. Той не можеше със сигурност да каже какво точно му го подсказа, но пълният ужас на това, което щеше да се случи, изведнъж стегна сърцето му. Не. Посредникът скокна, събаряйки с трясък стола си. Лебол го погледна. О, не! О, господи, не! Чарли Бъд въртеше недоумяващо глава. Той прошепна. Какво има? Какво става? Той ще я убие, шепнешком отвърна Лебол. Потър рязко отвори вратата и хукна навън, а сърцето му тежко тупкаше в гърдите. Грабвайки бронежилетка от земята, той мина между две коли и се затича задъхано право срещу момичето, изпреварвайки мъжа, когато Дин Стилуел бе изпратил да го пресрещне. Неговата припряност разтревожи полицаите в полето, но някои от тях се усмихнаха при вида на тичащия дундест мъж, стиснал тежката бронежилетка в една ръка и развявайки бяла книжна салфетка в другата. Сузан бе на 40 фута от него и вървеше спокойно през тревата. Тя промени леко посоката си, за да се срещнат. Залегни, залегни, извика Потър. Той пусна салфетката, която полетя пред него в силния вятър и той лудо започна да сочи земята. Долу. Залегни долу. Но тя, разбира се, не можеше да чува и само се намръщи. Няколко от полицаите чуха Потър и изскочиха иззад колите, които използваха за прикритие. Посегнаха колебливо към оръжията си. Към техните викове се присъединиха и други. Една полицайка бясно махаше с ръце. Не, не, мила. За Бога, залегни. Сузан нищичко не чуваше от всичко това. Тя се поспря и внимателно се взираше в земята, навярно мислейки, че той я предупреждава за скрит кладенец или тел, където може да се препъне. Задъхан, измъчвайки до крайност застаряващото си сърце. Потър съкрати разстоянието между тях на 15 фута. Агентът бе толкова близо, че когато единственият куршум улучи право в гърба и над дясната и гръд разцъфна тъмно-червено петно, той чу отвратителния звук на удара, последван от ужасяващ дълбок стон от гърло, не привикнало да говори. Тя рязко спря и после се строполи на земята. Не, не, не. Потър прибяга до момичето и подпря главата му с бронежилетката. Полицаят изтича приведен към тях, повтаряйки непрестанно, «Боже мой, Боже мой!» Той насочи пистолета си към прозорците. «Не стреляй», заповяда Потър. «Но...» «Не...» Потър откъсна поглед от безжизнените очи на Сузан и се обърна към скотобойната.
На левия прозорец точно до вратата видя мършавото лице на Луханди. А на десния прозорец, може би на 30 фута навътре в мрачината, посредникът успя да зърне смаяното лице на младата учителка, русата, която по-рано му бе изпратила таинственото послание и чието име сега не можеше да си спомни. Звуковете се чувстват. Звукът е просто разместване на въздуха, вибриране, и той се дипли около телата подобно на вълни, докосва челата ни като ръка на любим, той е болезнен и може да ни накара да плачем. Вътре в гърдите си тя все още чувства звука от изстрела. Не, мислеше си Мелани. Не. Това е невероятно. Не е възможно. Но тя знаеше какво е видяла. Не вярваше на гласове, но очите й рядко грешаха. Сузан, глуха над глухите. Сузан, по-храбра, отколкото аз бих могла да бъда изобщо. Сузан, пред която се прекланяше както светът на глухите, така и светът на другите. Сузан бе прекрачила към ужасното навън и той я бе убило. Тя си бе отишла завинаги. Малка дупчица се бе отворила в гърба й, размятвайки в страни тъмната й коса. Беше се спряла рязко, крачейки по пътя, за който Мелани така позорно се бе молила самата тя да извърви. Мелани дишаше участено и пред очите й притъмня. Стаята се завъртя и пот изби по лицето и шията й. Тя бавно се обърна и погледна Брут, който пъхаше още димящия пистолет в колана си. Това, което видя, я изпълни с отчаяние. Защото тя не съзираше доволство, страст или злоба. Просто видя, че той бе извършил това, което бе намислил, и вече бе забравил за смъртта на момичето. Той щракна пак телевизора и погледна към касапницата, край чиято врата седемте момичета стояха или седяха. Някои се взираха в Мелани, други – в госпожа Харстрон, която бе рухнала на пода и ридаеше, стиснала косите си, а лицето й бе изкривено като страшна червена маска. Учителката явно бе чула гърмежа и бе разбрала какво означава той. Другите момичета не се бяха досетили. Джослин отметна от лицето си гъст кичур от тъмната си коса, несполучливо подстригана от самата нея. Тя вдигна ръце, неколкократно жестикулирайки. Какво стана? Какво стана? Какво стана? Трябва да им кажа, мислеше си Мелани. Но не мога. Беверли, втората най-голяма след Сузан, осъзна, че се бе случило нещо ужасно, но не разбра, или не прие, какво точно. Тя взе пухкавата ръка на Джослин и втренчи поглед в Мелани. Пое дълбоко въздух в повредените си дробове и обгърна с другата си ръка неразделните близначки. Мелани не изрази по букви името Сузан. Тя просто не можеше. Използва безличното тя, придружено от жест към земята. Тя. Как да го кажа? О, Боже, нямам никаква представа. Трябваше и малко време, за да си припомни думата за убит. Тази дума се изразяваше чрез придвижване нагоре на изопнатия показалец на дясната ръка под лявата длан, присвита и обърната надолу. Точно както куршум влиза в тялото, помисли си тя. Не можеше да го изрази. Виждаше как косата на Сузан се разпилява от изстрела. Виждаше я как се свлича на земята. Тя е мъртва, най-после обясни с знаци Мелани. Мъртъв бе различен жест, при който изпънатата дясна ръка с длан нагоре се обръща с дланта надолу и едновременно се прави противоположното с лявата ръка. Сега Мелани се взря в дясната си ръка, мислейки си как жестът на ръката имитира изкопаването на гроб. Техните реакции бяха различни, но всъщност сходни, сълзи, безмълвно ахване, очи, изпълнени с ужас. Треперейки, Мелани се обърна към прозореца. Дюла Епе бе вдигнал тялото на Сузан и се връщаше към полицейския кордон с него. Мелани гледаше провесените ръце на своята приятелка, водопадът от черните й коси, краката й, единият с обувка, другият бос. Красивата Сузан. Сузан, личността, която бих искала да бъда, ако можех. Докато наблюдаваше как Дюла Епе изчезва зад полицейска кола, част от безмълвния свят на Мелани стана още по-безмълвен. А това едва ли можеше да си го позволи. Подавам си оставката, сър, каза тихо Чарли Бът. Потър стеснително влезе в туалетната на фургона, за да си сложи чиста риза, която някак изведнъж се появи в ръцете на един от офицерите на Дин Стилуел. Той пусна собствената си окървавена риза в кошче за буклук и облече новата. Куршумът, убил Сузан, го бе оплискал обилно с кръв. Какво има, Чарли? Разсеяно попита Потър, връщайки се към бюрото. Тоби и Дерек седяха мълчаливо при командните си табла.
Дори Хенри Лебоу бе спрял да въвежда на компютъра и се бе втренчил през прозореца, който от неговия ъгъл не разкриваше нищо, освен житни поля, изкривени и обагрени в охра от дебелото стъкло. През прозореца от другата страна на фургона проблясваха светлините на линейката, отнасяща тялото на момичето. Напускам, продължи Бът. Тази мисия, а също и полицията. Гласът му бе твърд. Вината е моя. Това стана заради онзи изстрел преди половин час. Когато не казах на снайперистите да опразнят цевите. Ще се обадя в топика и ще повикам заместник за тук. Потър се обърна, подпъхвайки чистата риза. Стой си тук, Чарли. Имам нужда от теб. Не, сър. Направих грешка и ще понеса последствията. Може би ще имаш достатъчно възможност да поемеш отговорност за своите провали, преди да свърши нощта, с равен глас му каза Потър. Но онзи снайперистки изстрел не беше един от тях. Това, което току-що стори Ханди, няма нищо общо с теб. Тогава, защо? Защо, за Бога, той го направи? Защото играе с открити карти. Казва ни, че е сериозен. Че не можем да го купим евтино. Като застрелва хладнокръвно заложничка ли? Лебо рече. Тези преговори ще бъдат от най-трудните, Чарли. След такова нагло убийство, обикновено единственият начин да се спасят заложниците е истински штурм. Залозите са големи, промърмори Дерек Елп. Изключително големи, помисли си Артър Потър. После, боже мой, каква нощ ни очаква. Има връзка, рече Тоби и след миг телефонът звънна. Магнетофонът започна автоматично да се върти. Потър грабна слушалката. Лу? Сдържано каза той. Има нещо, дето май трябва да проумееш за моя милост. Арт, изобщо не ми пука за тия момичета. За мене те са просто като ония пилета, дето ги стрелях някога от задната си веранда вкъщи. Смятам да се измъкна от тука и ако той значи, че ще трябва да опукам още 9 от тях, значи няма друг начин. Чуваш ли ме? Потър каза. Чувам те, Лу. Но ще трябва да си изясним още нещо. Аз съм единственият човек на тази земя, който може да те измъкне оттам жив. Няма никой друг. Затова аз съм този, с когото ще трябва да се съобразяваш. А ти сега чуваш ли ме? Ще ти се обадя пак за нашите желания. 1:25 след обед. Проблемът бе деликатен, опасен и нямаше връзка с предстоящите избори. Ставаше въпрос за живот и за достоинство. Това си казваше Даниел Тримейн, влизайки в губернаторския дом. Изправен като стълб, той се отправи през очудващо скромната къща към голям кабинет. Живот и достоинство. Офицер. Губернаторе. Многоуважаваният губернатор на щата Канзас, А.Р. Степс, гледаше към неясния хоризонт, житни поля, също като онези, финансирали застрахователната компания на баща му, която на свой ред позволи на Степс да стане държавен служител. Тримейн считаше Степс за идеалния губернатор, от добро семейство и връзки, недоверчив към Вашингтон, вбесен от престъплението в Топика и главните престъпници, които щатът Мисури бе подхвърлил в неговия Канзас Сити, но можещ да понесе всичко това, чието амбиции не се простираха по-далече от излизането му в оставка, когато смяташе да преподава в щатския университет в град Лоренс и да пътешества по море с съпругата. Но ето ти го сега, Кролрич. Губернаторът вдигна очи от факс, който току-що бе прочел и огледа Тримейн. Оглеждай ме колкото си щеш. Давай. Синьо-черната му бойна униформа наистина изглеждаше нелепо тук, сред кафявите щампи на простреляни патици и посредствени антики от махагон. Очите на Степс се спираха често на големия автоматичен пистолет, който полицаят понагласи, сядайки на неудобния стол с извита рамка. Значи е убил една от тях. Тримейн кимна. Забеляза, че губернаторът има малка дупка на лакътя на ярко-синята си жилетка и че е съвсем уплашен. Как е станало? По всяка вероятност, преднамерено. Ще получа пълен доклад, но изглежда е било съвсем без причина. Изпратил я навън така, сякаш я предава и я застрелил в гръб. О, боже мой! На колко години е била? Най-голямата. Тинейджерка. Но все още. Губернаторът кимна към сребърен сервиз. Кафе? Чай? Не, не си идвал до сега тук, нали? В губернаторската резиденция ли? Не. Макар че не беше резиденция, беше просто хубава къща, изпълнена с семейни звуци. Нуждая се от помощ тук, офицер. От твоя професионален опит.
Ще направя каквото мога, сър. Ситуацията е особена. Тия престъпници са избягали от федерален затвор. Какво представлява той, капитане? С цялото ми уважение, сър, но този затвор в Калана сякаш е въртящи се врати. Тримейн припомни за 4 бягства през последните 5 години. Неговите собствени хора бяха заловили доста от бегълците, по-добро постижение от това на затворническите власти, които според Тримейн бяха просто скъпо платени дете гледачи. Губернаторът започна да говори внимателно, сякаш стъпваше по тънък лед. Всъщност, технически погледнато, те са федерални бегълци, но имат и щатски присъди. Значи могат да се смятат и като щатски оглавни престъпници. Но инцидентът е под контрола на ФБР. На Тримейн му бе изрично казано от заместник главния прокурор, че неговите услуги няма да са наложителни в този инцидент. Полицаят не разбираше много от иерархията на щатското правителство, но дори и децата знаеха, че главният прокурор и неговите подчинени работят за губернатора. Клон на изпълнителната власт. Трябва да им се подчиним, разбира се. А може би така е най-добре. Губернаторът рече. Този Потър е свестен човек. Гласът му сякаш не спря, а спадна, превръщайки се в колеблива въпросителна. Дан Тримейн бе професионален служител на реда и отрано се бе научил никога да не казва нищо, което би могло да бъде цитирано срещу самия него. Гордостта на ФБР, доколкото съм чувал, рече полицаят, допускайки наличието на магнетофон наблизо, макар че вероятно нямаше такъв. Но губернаторът повдигна вежди. Доколкото разбрах, той е поел твърд курс. Какво означава това? Навън вършачките се движеха напред-назад. Братът на Тримейн притежаваше ферма от 1000 акра, беше женен за красива жена и имаше трима сина, всеки от които можеше един ден да стане известен спортист. Дори за секунда Тримейн не би заменил начина си на живот с неговия. Означава, че смята да омаломощи Ханди и да го накара да се предаде. Дали евентуално Потър ще атакува? Ако се наложи, той е само посредник. В момента се сформира федерален спасителен екип. Трябва да пристигне тук рано тази вечер. А ако Ханди не се предаде, те ще нахлуят и ще го обезвредят. Кръглото лице се усмихна. Губернаторът погледна носталгично един пепелник и после пак се обърна към Тримейн. Колко скоро след пристигането си там ще атакуват? Правилото е да не се атакува, освен като крайно средство. Корпорацията Ранд направи проучване преди няколко години и намери, че 90% от заложниците, загинали при отвличания, са били убити, когато ситуацията се нажежи, когато има штурм. Исках да кажа нещо друго, сър. Моля, говори открито. Едно ъгълче от лист хартия се подаваше изпод ужасния син пуловер на губернатора. В него Тримейн позна собствената си автобиография. Той се гордееше с служебната си характеристика в щатската полиция, макар че се чудеше дали сега не бе тук само защото губернаторът бе прочел краткия пасаж, отнасящ се до консултантската му кариера, отвела Тримейн в Африка и Гватемала, след като се бе уволнил от флотата. Проучването на корпорацията Ранд е сравнително точна. Но има нещо друго, което смущава в тази ситуация, сър. Това, че ако има убийство в началото на инцидента, преговорите рядко дават резултат. Похитителят няма какво да губи. Понякога това има особен психологически ефект и престъпникът се чувства твърде силен и дотолкова увеличава своите искания, че те не могат да бъдат задоволени и по този начин той има претекст да убие заложниците. Губернаторът кимна. Как ти е преценката на Ханди? По пътя за насам прочетох досието му и си направих заключение. Какво е то? Той не е психопат, но е несъмнено аморален. Тънките устни на губернатора се извиха в мимолетна усмивка. Защото, помисли си Тримейн, аз съм един наемен войник, главорез, а използвах думата аморален, нали? Струва ми се, бавно продължи Тримейн, че той ще убие още момичета. Може би накрая всички. Ако той си осигури транспорт и се измъкне, мисля, че ще ги убие всички заради самата симетрия. Симетрия. Как намирате това, сър? Проверете раздела за образованието в моята биография. Завършил съм с отличие университета Флоренс. Пръв в курса в офицерското училище. И още нещо трябва да имаме предвид, продължи капитанът. Той не е направил особени усилия да избяга от оня полицай, който ги е открил тази сутрин. Така ли?
Били са само този полицай и тримата похитители, с оръжия и заложници. Сякаш целта на Ханди не е била толкова да се измъкне, колкото да прекара известно време. Известно време за какво? С заложниците. Ако разбирате намека ми, те всички са от женски пол. Губернаторът надигна тежкото си тяло от стола. Отиде до прозореца. Навън комбайните разчесваха равнинния пейзаж. Две от тромавите машини бавно се приближаваха една към друга. Той въздъхна. Колко шибано симетричен и аморален е животът, нали, сър? Той просто не е от обичайните похитители на заложници, губернаторе. В него има нещо садистично. И наистина ли смяташ, че той би наранил момичетата? Разбираш какво имам предвид? Така мисля. Ако може същевременно и да дебне навън през прозореца. А един от типовете вътре с него, Сани Бонър, излежава присъда за изнасилване. Е, всъщност, междуштатско бягство. Но в основата е било изнасилването. Върху бюрото на губернатора имаше снимки на семейството му, всички съвършено руси, на черен лабрадор, ретривър и картина на Исус Христос. Колко добър е твоят екип, капитане? Сега шепнеше. Ние сме много, много добри, сър. Губернаторът разтърка сънливите си очи. Можеш ли да ги измъкнеш? Да. Ще трябва да изготвя предварителен план на тактическата операция и после да преценя евентуалните загуби. Колко скоро можеш да го направиш? Помолих лейтенант Карфало да намери карти на терена и архитектурните чертежи на сградата. Къде е той сега? Тримейн погледна часовника си. Всъщност е отвън, сър. Очите на губернатора отново потрепнаха. Защо не го повикаш вътре? След малко лейтенантът, нисък, набит млад офицер, разтваряше вече карти и стари чертежи. Лейтенант, хрипкаво каза Тримейн, кажи своето мнение. Къси дебел пръст посочи няколко места на чертежите. Има възможност за пробив тук и тук. Навлизане, използване на гранати с сълзотворен газ, установяване на зони с кръстосан огън. Младият мъж изрече това бодро и губернаторът сякаш отново се разтревожи. Естествено. Карфало беше един ужасен малък плъх. Лейтенантът продължи, бих казал, 6 до 8 секунди, от удар до изстрел. Той има предвид, обясни Тримейн, че минават 6 секунди от момента на разбиване на вратата до постигането и на трите цели, т.е. насочване на оръжията към похитителите. Това добре ли е? Отлично. Означава, че загубите при заложниците ще бъдат минимални или никакви. Но разбира се, не мога да гарантирам, че няма да ги има. Бог не раздава гаранции. Така е. Благодаря, лейтенант, рече губернаторът. Свободен си, рязко отсече Тримейн и лицето на младия мъж замръзна, когато се обърна и изчезна. Ами Потър? Попита губернаторът. В края на краищата той е ръководителят. Тримейн каза. Съществува и друг проблем, трябва да има някаква причина да се разреши атака. Някакво оправдание, нехайно подхвърли губернаторът, размишлявайки. После напрегнато започна да дърпа някакъв непослушен син конец от ръкава си. Например, ако случайно нещо стане и се прекъсне връзката между Потър и Ханди и хората в района. И да речем, член от моя екип забележи раздвижване вътре в скотобойната, някаква активност, заплашваща полицаи или заложници. Нещо, на което Потър не е могъл да реагира. Струва ми се, че, дори съвсем законно, ще имаме пълното право да нахлуем и завладеем помещенията. Да, да. Мисля, че ще имате. Губернаторът вдигна въпросително вежди, после се отказа от това, което се канеше да изрече. Той тупна с ръка по бюрото. Добре, капитане. Моите инструкции са следните. Трябва да придвижиш щатския спасителен екип до Кролрич и да осигуриш всякаква възможна помощ на агент Потър. Ако по някаква причина агент Потър не е в състояние да продължи да командва ситуацията и ако престъпниците представляват непосредствена опасност за някого, било заложници, полицай или който и да е друг, ти имаш пълното право да вършиш всичко необходимо за овладяване на ситуацията. Ако желаеш, можеш да повериш това и на Лента. Кой ще оспори мъдростта и благоразумието на думите? Да, сър. Тримейн нави на руло картите и чертежите. Има ли още нещо, сър? Знам, че времето е много важно, бавно каза губернаторът, решил да подложи сериозния полицай на последна проверка, но дали не можем да отделим един момент за молитва? За мен е чест, сър.
и войникът пое ръката на своя суверен и двамата застанаха на колене. Тримейн затвори силните си очи. Стаята се изпълни с поток от думи, бързи и ясни, сякаш те се лееха право от сърцето на Всевишния, загрижил до болка за ония бедни момичета, които щяха да умрат в коридорите на преработвателната компания Уебър и Столц. Значи вече ще си бъдеш вкъщи. Мелани гледаше едрата жена и си мислеше, не е възможно някой да плаче толкова много. Тя потупа госпожа Харстрон по ръката, но учителката само заплака още по-силно. Те все още бяха в малката преизподня на кланицата. Пенеста вода на пода, с цветни кръгове от разлято масло. Мръсни керамични плочки. Никакви прозорци. Миришеше на муха и лайна. И на разлагащи се умрели животни. На мускус и вкисната кръв. На Мелани и напомняше за стаята с душовете в списъкът на Шиндлер. Погледът и все се устремяваше в центъра на помещението, голям канал, към който водеха улей. Всички изцапани в кафяво. Стара, стара кръв. Тя си представи как мучи младо теленце, после как агонизира, когато му прерязват врата и кръвта шурва надолу към канала. Мелани започна да плаче и отново чу гласа на баща си от миналата пролет. Значи вече ще си бъдеш вкъщи. Вече ще си бъдеш вкъщи, вече ще си бъдеш вкъщи. Оттам мислите й се понесоха към брати, който лежеше в болнично легло на 600 мили от тук. Сигурно вече е чул за убийството на двамата в Кадилака, за отвличането. Той страшно ще се тревожи. Съжалявам. Дани, иска ми се да бъда при теб. Искам, искам. Въздухът е просмукан от кръв. Тялото на госпожа Харстрон се гърчеше и трепереше. Лицето й бе невероятно синьо и ужасът на Мелани от смъртта на Сузан за миг се измести от страха, че учителката е получила удар. Моля те, направи знак тя. Момичетата се плашат. Но жената не забеляза или просто не можеше да я отвърне. Значи вече. Мелани изтри лицето си и сведе глава върху ръцете си. Ще си бъдеш вкъщи. И ако тя си бе вкъщи, както искаха нейните родители е, всъщност баща й, но решението на баща й беше всъщност и на двамата й родители, тя нямаше да е тук сега. Никоя от тях нямаше да е тук. А Сузан щеше още да е жива. Престани да мислиш за това. Глигана мина край кланицата и надникна вътре. Той се стисна за чатала, полускрит под шкембето му и се развика на Шанан. Посочи и коляното си, каза нещо от Родана, дали иска пак да го ритне. Тя се опита да му метне предизвикателен поглед, ала сведе очи над ръката си, търкайки избелялата нарисувана татуировка на супергероя. Брут подвикна към Глигана и той вдигна поглед. Грамадният мъж се страхува от него, изведнъж разбра Мелани, виждайки израза на лицето му. Той се разсмя малко пресилено, подигравателно. Хвърли поглед към госпожа Харстрон. Но очите му се задържаха най-вече върху малките момичета, особено върху близначките и Емили с нейната рокля, бели чорапогащи и черни лачени обувки, като роклята й бе купена специално по случай представянето на Мелани на летния рецитал в Канзаския щатски театър за глухи. Колко дълго погледът му остана върху малкото момиче. Той неохотно се върна в главното помещение на скотобойната. Измъкни ги от тук, каза си Мелани. Каквото и да се наложи да правиш, измъкни ги от тук. После, но аз не мога. Той ще ме убие. Ще ме изнасили. Той е зъл, той е външният свят. Тя си спомни за Сузан и пак заплака. Баща й наистина е бил прав. Значи вече ще си бъдеш вкъщи. Щеше да бъде жива. Нямаше да има тайни посещения след рецитала в Топика. Никакви лъжи, никакви твърди решения. Идете назад, до стената, сигнализира тя на момичетата. Трябваше да ги отдръпне от Глигана, да ги държи далече от погледа му. Те се преместиха както им бе наредено, всички разплакани, освен слабичката Шанан, гневна, дръзка и воинствена. Кили също, но не бе нито гневна, нито дръзка, а странно унила. Тя доста безпокоеше Мелани. Какво имаше в очите й? Сянката на онова, което бе и в погледа на Сузан ли? Тя бе дете с облик на жена. Боже мой, в нея има отмъстителност, студенина, сурова омраза. Дали тя ще бъде последователката на Сузан? Питаше се Мелани. Той е магнето, съвсем делово жестикулира Кили, поглеждайки към Глигана и адресирайки коментара си към Шанан. Това бе нейният собствен прякор за Ханди. Другото момиче не се съгласи. Не, той е господин зловещ. Не принадлежи към братството. По-лоши от най-лошите. Кили обмисли това. Но според мен... О, вие двете, престанете.
Беверли се намеси в техния разговор, задъхана, като ръцете й се надигаха и смъкваха подобно на напрягащите й се гърди. Това да не е някаква глупава игра. Мелани кимна. Не казвай нищо повече. О, госпожо Харстрон, безмълвно кипеше от яд Мелани, моля те. Как само плачеш? Какво синьо-червено лице, как трепериш? Моля те, не прави така. Ръцете й започнаха да жестикулират. Не мога да се справя сама. Но госпожа Харстрон беше безпомощна. Тя лежеше на керамичния пот в касапницата, главата й се опираше до улей, където се е стичала топлата кръв на умиращите лета ягнета, и нищичко не продумваше. Мелани вдигна очи. Момичетата я гледаха втренчено. Аз трябва да направя нещо. Но единственото, което сега помнеше, бяха думите на баща й, призрачни думи, седнал на тяхната веранда миналата пролет. Той й бе казал, това е твоят дом и ти си добре дошла тук. Виждаш ли, това е въпрос на принадлежност и на Божията воля, за да си стои всеки на своето място. Е, твоето място е тук, да работиш това, което можеш да вършиш, и където, нали разбираш, твоят проблем не ти създава грижи. Божия воля. Колко безупречно тя бе схванала думите му тогава, дори невъзможните шептящи и неуловими експлозивни звуци. Така ясно, както сега разбираше Ханди, Брут. Баща й бе завършил, значи вече ще си бъдеш вкъщи. И той се бе изправил да приготви казана с амоняк, без да й позволи да напише дори една дума в отговор. Изведнъж Мелани усети как главата на Беверли подскача нагоре-надолу. Истински астматичен пристъп. Лицето на момичето потъмня и то отчаяно затвори очи, мъчейки се със сетни сили да диша. Мелани поглади влажната му коса. Направи нещо, сигнализира Джослин с тромавичките си пръсти. Сенките, достигащи в стаята, сенките от машините и жиците станаха много отчетливи, после започнаха да се поклащат. Мелани се изправи и тръгна към главната стая. Видя, че Брут и невестулката пренареждаха лампите. Може би той ще ни даде една за нашата стая. Моля ви. Надявам се той да умре. Мразя го, русата енергична кили гневно жестикулираше, а кръглото й лице бе изкривено от ненавист, докато втренчено гледаше Брут. Спокойно. Искам той да умре. Престани. Беверли лежеше на пода. Тя направи знак. Моля ви. Помогнете. В голямото помещение Брут и невестулката стояха близо един до друг под клатушкаща се лампа. Светлината се отразяваше в късо подстриганата светла коса на невестулката. Гледаха малък телевизор, прищраквайки всички канали. Глигана стоеше до прозореца и нещо броеше. Полицейските коли, предположи тя. Мелани тръгна към невестулката и Брут. Спря се на около 10 фута от тях. Брут погледна тъмната и пола, червената и блуза, златното колие, подарък от брат и Дани. Той я оглеждаше с оная проклета любопитна усмивка на лицето. Не като глигана, не гърдите и краката й. Само лицето и по-специално, ушите й. Тя осъзна, че по същия начин той зяпаше съсипаната госпожа Харстрон, сякаш добавяше още един екземпляр към цяла колекция от трагедии. Тя имитира писане на нещо. Говори ми, рече той бавно и толкова силно, че тя усети как я шибват безполезните вибрации. Кажи го. Тя посочи гърлото си. Значи не можеш и да говориш. Тя не искаше да говори. Не. Макар че всичко бе наред с гласните и струни. Тъй като бе оглушала сравнително късно, Мелани знаеше основните принципи масловообразуването. Въпреки това, следвайки примера на Сузан, Мелани избягваше орализма, защото той не бе шик. Общността на глухите се възмущаваше от хора, които се настаняваха и в двата свята, света на глухите и този на другите. Мелани не се бе опитвала да произнесе дори една дума от 5 или 6 години. Тя посочи към Беверли и задиша тежко. Докосна гърдите си. Аха, болната. Ей какво? Мелани имитира вземане на лекарство. Брут поклати глава. Хич не ми пука. Връщай се там и сядай. Мелани събра длани като за молба или молитва. Брут и невестулката се разсмяха. Брут извика нещо на глигана и Мелани изведнъж усети тежките вибрации на приближаващите му се стъпки. После една ръка се метна около гърдите и глигана я повлече по пода. Пръстите му силно стиснаха зърното на гърдата й. Тя блъсна ръката му и сълзите й отново рукнаха. В касапницата Мелани се изтръгна от него и се строполи на пода. Грабна една от лампите, която лежеше на земята, и я притисна, гореща и омазнена, до гърдите си.
Лампата изгори пръстите й, но тя я стискаше здраво, като спасителен пояс. Глигана погледна надолу и изглежда зададе някакъв въпрос. Но точно както бе постъпила в онзи пролетен ден с баща си на верандата, Мелани не реагира, тя просто се откъсна надалече. В онзи майски ден тя изкачи скърцащите стълби и седна на стар люлеещ се стол в своята стая. Сега, тя лежеше на пода на кланицата. Бе отново дете, по-малка дори от близначките. Тя милостиво затвори очи и се понесе надалече. Всеки, който я гледаше, би помислил, че е изгубила съзнание. Но всъщност тя изобщо не беше там, бе отишла някъде другаде, на сигурно място, за което не знаеше никое живо същество. Когато набираше посредници за преговори с заложници, Артър Потър се оказваше в странното положение да интервюира клонирани индивиди от самия себе си. На средна възраст, отпуснати, добродушни ченгета. Известно време се считаше, че при преговорите трябва да се използват психоаналитици, но макар барикадната ситуация да напомня доста на психотерапевтичен сеанс, те просто не ставаха. Бяха твърде аналитични, концентрираха се твърде много върху диагностицирането. Смисълът на разговора с похитител не е да се проумее какъв точно е душевният му проблем, а да бъде убеден да излезе с вдигнати нагоре ръце. Това изисква здрав разум, съсредоточеност, остър интелект, търпеливост. Артър Потър доста работеше над това, трезво мнение за самия себе си, рядката дарба да говориш добре и още по-редкия талант да изслушваш. И най-важното, посредникът е човек, владеещ емоциите си. С това именно качество Артър Потър се бореше в момента. Мъчеше се да забрави образа на Сузан Филипс, как гърдите й експлодираха пред него, как топлите капки кръв опръскаха лицето му. Имаше много смъртни случаи в инцидентите, по които бе работил през всичките тези години. Но никога не се бе оказвал толкова близо до подобно хладнокръвно убийство. Обади се Хендерсън. Репортерите бяха чули изстрел и напираха да получат информация. Кажи им, че ще направя изявление след половин час. Не го съобщавай, Пит, но той току-що уби една от тях. О, господи, не. Но тонът на специалния агент не звучеше изобщо съкрушено, а доволно, заради възприетата от Потър твърда позиция в този трагичен инцидент. Екзекутира я. Застреля я в гръб. Слушай, всичко това може да тръгне много зле. Свържи се с Вашингтон и настоявай за бързото сформиране на спасителния отряд. Но защо той го направи? Без явна причина, каза Потър и приключиха разговора. Хенри. Обърна се Потър към Лебол. Трябва ми помощ. Какво трябва да избягваме? Посредниците се опитват да засилят връзката си с похитителите, навлизайки в лични проблеми. Ала някой въпрос по чувствителна тема може напрано да подлуди възбудения похитител и дори да го подтикне към убийство. Има много малко данни, каза Лебол. Мисля, че бих отбягвал да говоря за военната му служба. И за брат му Руди. Родители. Взаимоотношения неизвестни. Бих се насочил към общи положения, докато научим нещо повече. Приятелката му. Как се казва? Присила Гъндър. Изглежда, тук няма проблеми. Май са си въобразявали, че са същински Бони и Клайд. Освен ако, посочи Бът, тя не го е зарязала, когато е влязъл в затвора. Уместна бележка, рече Потър реши да го остави сам да отвори дума за приятелката си, а той просто да повтаря или да подема онова, което Ханди ще каже. В никакъв случай не споменавай бившата му жена. Изглежда там е имало взаимна омраза. В такъв случай, предимно лични неща, обобщи Потър. Това бе типично при криминални отвличания. Обикновено душевно разстроените престъпници искаха да говорят за своите бивши съпруги, които още обичаха. Потър втренчи поглед в скотобойната и заяви, искам да се опитам да измъкна една от тях. За коя да настояваме? Какво знаем за заложничките до този момент? Само няколко отделни факта. Няма да разполагаме с нищо съществено, докато не пристигне Анджи. Мислех си. Започна Бът. Да, кажи. Онова момиче с астмата. Вие помолихте за нея преди, но той се бе ядосал, че тя се дави в пристъпа си, доколкото познавам астмата. Струва ми се, Ханди е такъв тип, на който ще му гръмне бушона за подобно нещо. Вероятно той е готов да я изрите навън. Добра мисъл, Чарли, рече Потър. Но психологията на преговарянето е такава, че щом веднъж си получил отказ, трябва да продължиш с друг въпрос или личност. За сега не можем да преговаряме за Беверли.
Ще бъде слабост от наша страна да се мъчим да я получим и твърде слабо характерно от негова, да отстъпи там, където вече е отказал. Хенри, имаш ли изобщо нещо за останалите? Ами, ей това момиче, Джослин Уайдърман. Имам бележка от Анджи, че често посещава консултации заради депресия. Много плаче и има истерични пристъпи. Може да изпадне в паника и да побегне. И заради това да я убият. Съгласен съм за нея, рече Бът. Добре, обяви Потър. Да направим опит. Тък му се пресегна за телефона и Тоби вдигна ръка. Връзка. Телефонът иззвъня, магнетофонът се въртеше. Ало. Каза Потър. Тишина. Как е всичко там, Лу? Бива. Дебелият прозорец на командния пункт бе точно до него, но Потър бе протегнал шия, взирайки се в това, което Лебол бе закачил, архитектурния план на скотобойната. Тя бе същински кошмар за всеки спасителен екип. Мястото, където Ханди изглежда беше в момента, представляваше едно голямо помещение за вкарване на добитъка. Но в задната част на сградата имаше три етажа с лабиринти от стаи, малки канцелари, стаи за рязане и опаковане, за смилане и пълнене на колбаси, складови помещения, всички свързани с тесни коридори. Вие там сигурно сте доста уморени, подхвърли Потър. Слушай, Арт, ще ти кажа какво искаме. Сигурно имаш включен магнетофон, но ще се направим, че нямаш. Разбира се, записваме всяка дума. Нямам намерение да те лъжа. Известно ти е какъв е редът. Знаеш ли, мразя гласа си на запис. На едно от делата ми пуснаха в съда лента с мои признания. Хич не ми хареса. А и не знам защо си бях признал. Сигурно много ми се е щяло да кажа на някого какво направих на онова момиче. Потър, нетърпелив да научи всичко за него, попита. Какво точно направи, Лу? Мина му през ум, беше наистина отвратително. Мисля, че няма да ти се ще да го чуеш. О, не беше приятно, Арт не беше красива гледка. Ама се гордеех с работата си. Гадина, промърмори Тоби. Никой не харесва гласа си на запис, Лу, продължи непринудено Потър. Веднъж годишно трябва да водя подготвителен семинар. Записват го. Ненавиждам звученето на гласа си. Я си затваря и устата, Арт. Слушай. Хич не ме интересува, Арт. Сега хващай писалката си и слушай. Искаме хеликоптер. Голям. За 8 човека. 9 заложнички, 3 похитители и пилотът. Значи остават 5. Какво ли ще им се случи? Лебол записваше всичко това на компютъра. Той бе сложил специални тампони на клавишите, за да ги направи безшумни. Добре, значи искаш хеликоптер. Полицията и бюрото имат само двуместни. Ще мине известно време, докато успеем да. Казах ти вече, Арт, Хич не ме интересува. Хеликоптер и пилот. Това е номер едно. Ясно? Естествено, Лу. Но нали ти обясних, аз съм само специален агент. Не разполагам с пълномощия да реквизирам хеликоптер. Трябва да се обадя във Вашингтон. Арт, ти май не ме слушаш. Проблемът си е само твой. Цяла вечер ще ти го повтарям. Хич не ми пука. Все ми е едно дали ще трябва да се обадиш на летището, дето е и там на 2-3 мили, или на папата в свещения му град. Добре. Продължавай. Искаме малко храна. Имаш я. Нещо специално? Хамбургери от Макдоналдс. Много. Потър даде знак на Бът, който вдигна телефона и започна шепнешком да дава нареждания. Вече са на път. Навлез в него. Вмъкни се в главата му. Сега ще ти поиска нещо за пиване, обмисляше Потър. И 100 патрона, 12 калибър, бронежилетки и противогази. О, Лу, сигурно ти е известно, че не мога да направя това. Изобщо не ми е известно. Не мога да ти давам оръжия, Лу. Дори ако трябва да ти дам едно момиче. Не, Лу. Оръжия и муниции не влизат в споразумението. Съжалявам. Ти нещо много използваш името ми, Арт. Ей, ако ние трябваше да се пазарим, кое от момичетата щеше да поискаш? Някое по-специално. Да речем, че не приказваме за пищови и неща от той род. Лебол сбърчи чело и кимна. Бът насърчи Потър, вдигайки палец нагоре. Мелани, помисли си автоматично Потър. Но предположи, че тяхната преценка е правилна и че трябва да опитат за момичето в най-рисково положение, Джослин, с разстроените нерви. Потър каза, че има по-специално едно момиче, което те искат. Опиши я. Лебол завъртя компютъра.
Потър прочете дребния шрифт на екрана и обясни. С къса тъмна коса, доста пълна. 12 годишна. Казва се Джослин. Тая ли? Това е Вливо Лайно. Скимти като кутре с премазан крак. Тък му ще се отървем. Хубаво, че избра тък му нея, Арт. И точно тя ще бъде гръмната след 5 минути, ако не се съгласиш за оръжието. Клик. 2:00 след обед. По дяволите, помисли си Потър, удряйки си умрук по масата. О, господи, промълви Бът. Потър грабна бинокъла и видя как се появи момиче на прозореца на скотобойната. То беше пълничко и кръглите му бузи блестяха от сълзи. Когато дулото на пистолета докосна късата му коса, то затвори очи. Отчитай времето, Тоби. 4 минути и 30 секунди. Това ли е тя? Потър прошепна на Лебол. Джослин? Сигурен съм. Отбеляза ли, че пушките им са 12 калиброви? С равен глас попита Потър. Лебол потвърди. И сигурно нямат запас от муниции. Дерек им хвърли поглед, потресен от този хладнокръвен разговор. Господи Исусе, дрезгаво рече Бът. Направи нещо. Какво? Попита Потър. Обади му се и му кажи, че ще му дадеш мунициите. Не. 4 минути. Но той ще я убие. Мисля, че няма. Дали ще я убие или не, питаше се Потър. Той наистина не знаеше. Погледни го, рече Бът. Я виж там. До главата на момичето е допрян пистолет. Оттук виждам как плаче. Което е именно онова, което той иска да видим. Успокой се, Чарли. Никога не се преговаря за оръжие или бронирано облекло. Но той ще я убие. 3 минути и 30 секунди. Ами ако, каза Потър, мъчайки се да овладее нервността си, той е свършил патроните си. Ако си стои там с два празни пищове и празна пушка, може да му е останал един куршум и сега се кани да го изстреля в това момиче. Всеки инцидент с заложници представлява убийство в ход. Потър продължаваше да се взира в нещастното лице на детето. Трябва да приемем, че в момента там има 9 вероятни жертви. 100 броя 12 калиброви патрона. Това би могло да удвои броя на жертвите. 3 минути, пропя Тоби. Отвън Стилуел помръдваше неспокойно и разрошваше рунтавата си коса. Поглеждаше ту към фургона, ту отново към скотобойната. Не беше чул разговора, но той, както и останалите полицаи, виждаха главата на горкото момиче на прозореца. 2 минути и 30 секунди. Изпрати му малко халосни. Или патрони, които ще блокират в оръжията. Това е добра идея, Чарли. Но не разполагаме с подобни. Все пак той не би прахосал заложник толкова рано. Дали наистина е така, чудеше се Потър. Да прахоса заложник. Гласът на друг полицай, техника Дерек, се разнесе в фургона. На Потър му се стори, че той добави шепнешком, кучи син. 2 минути, каза Тоби с невъзмутим глас. Потър се изви напред, взирайки се навън през прозореца. Виждаше полицаите зад кордона от коли, някои от тях неспокойно поглеждаха към фургона. 1 минута и 30 секунди. Какво ли прави Ханди? Какво си мисли? Не мога да надзърна в него. Нужно ми е повече време. Трябва още да говоря с него. Ако имах поне един час, щях да зная дали ще я убия или не. Сега виждам само мрак и опасност. 1 минута, подвикна Тоби. Потър вдигна телефона. Натисна копчето за набиране. Клик. Връзка. Лу. Арт, реших, че ми трябват и 100 патрона за глок. Не. Направи ги 101 патрона. След 30 секунди ще загубя един от тях. Ще ми трябва с нещо да го заменя. Никакви муниции, Лу. Дерек скокна и сграбчи ръката на Потър. Направете го. За Бога. Сержант. Извика Бът и издърпа мъжа, блъскайки го въгъла. Ханди продължи. Помниш ли как оня фуклио от Виетком беше застрелен? От оня филм? В главата. Кръвта изцвърка от главата му във въздуха като от някой шибан фонтан. Не мога да го направя, Лу. Не ме ли чуваш? Да не би връзката да е лоша? Нали ти си длъжен да преговаряш? Прошепна Бът. Говори с него. Сега той май съжаляваше, че издърпа Дерек Ел под агента. Потър не му обърна внимание. 10 секунди, Артър, каза Тоби, опипвайки нервно пробитото си ухо. Той се бе извърнал от скъпоценните си уреди и гледаше през прозореца. Минаха секунди, 10 минути или цял час. Настъпи абсолютна тишина в командния фургон.
Чуваше се само пукането от откритата телефонна линия, разнасящо се от тон колоните. Потър усети, че е спрял да диша. Той отново си пое въздух. Лу, там ли си? Никакъв отговор. Лу. Изведнъж пистолетът се сниши и една ръка сграбчи момичето за яката. То отвори уста, докато го изтегляха обратно навътре в скотобойната. Потър мислеше, хей, Арт, какво става, там ли си? Ей, Арт, как са нещата? Бодрият глас на Ханди спрашене се разнесе от тон колоните. Средна хубост. Ами ти? Страхотно. Ето каква ще е сделката. Ще застрелвам по една на всеки час, докато не пристигне тоя хеликоптер. На всеки кръгъл час, започвайки от 4. Е, Лу, веднага ще ти кажа, че за да докараме голям хеликоптер, ни трябва повече време от това. Потър отгатна, майната ти. Ще правиш каквото ти казвам. Ала си грива закана в гласа си, Ханди рече. Колко повече? 2 часа. Може би. Не. Давам ти време до 5. Потър замълча уж за да поразмисли. Мисля, че ще можем да го уредим. Дрезгав смях. После. И още нещо, Арт. Какво? Последва напрегната пауза. Най-сетне Ханди изръмжа. С ония хамбургери искам пържени картофи. Много. Имаш ги. Аз искам момичето. О, прошепна Бът, може би не бива да го притискаш. Кое момиче? Джослин, което току-що държеше на прозореца. Джослин, рече Ханди с неочаквано оживление, което стресна Потър. Смешно ми стана заради името. Потър штракна с пръсти, сочейки компютъра на лебо. Разузнавателният офицер прехвърли досието на Ханди и двамата мъже се опитаха да намерят някакво обяснение за името Джослин. Майка, сестра, полицейска инспекторка. Ала нямаше нищо. Защо ти е толкова смешно, Лу? Преди 10 години се чуках с една келнерка на име Джослин и много ми се услади. Потър усети как го пронизва ледена тръпка. Беше апетитна. Преди да срещна Прис, разбира се. Потър слушаше тона на Ханди. Затвори очи. Той размишляваше. Тя също беше заложничка, оная Джослин я се убих, щото. Той не можеше да отгадне останалото, което Ханди би казал. От години не съм се сещал за нея. И моята Джослин беше заложничка, също като тая. Тя не изпълни каквото и казах. Имам предвид, просто не го направи. Затова трябваше да използвам ножа си. Това до някъде е поза, помисли си Потър. Веселото споменаване на ножа. Но имаше и нещо разбулващо в неговите думи. Не изпълни каквото и казах. Потър написа изречението и го побутна към лебо, за да го въведе. Искам я, Лу, каза Потър. О, не се безпокой. Сега съм верен на моята Прис. Пристигне ли храната, да направим размяната? Какво ще кажеш, Лу? Тая за нищо не я бива, Арт. Май се е напикала. Или просто не се къпе много. Дори Бонър не би и се нахвърлил. А той си е мръснишко копеле, както сигурно знаеш. Действаме за вашия хеликоптер и скоро ще имате храната. Дължиш ми едно момиче, Лу. Ти уби едно. Дължиш ми го. Бът и Дерек втрещено зяпнаха Потър. Не, рече Ханди. Не съм съгласен. В хеликоптера ще имаш място само за 4 или 5 заложнички. Дай ми я тази. Понякога трябва да лъжеш, понякога трябва да удреш. Потър сопнато рече, господи, Лу, знам, че искаш да ги убиеш. Нали вече го показа. Затова просто я пусни да си ходи, а? Ще изпратя полицай с храната, нека той се върне с момичето. Пауза. Наистина ли искаш точно тази? Потър си помисли, всъщност, бих искал всички тях, Лу. Време ли е за шега? Или е твърде рано? Реши да рискува. Всъщност ги искам всички, Лу. Мъчителна пауза. В следващия миг хриплив смях от тон колоната изпълни помещението. Голям майтапчия си, Арт. Добре, ще ти я пратя. Я да си сверим часовниците, момчета. Получавате дебеланата срещу храната. 15 минути. Иначе може да реша нещо друго. И един голям готин хеликоптер в 5 часа. Клик. Добре. Извика Тоби. Бътк имаше. Чудесно, Артър. Това беше чудесно. Дерек седна начумерено при своя пулт за управление, но после се ухили и се извини. Потър, винаги готов да извини младежкия ентусиазъм, пое ръката на полицая. Бът се усмихваше с облегчение. Той каза. Уичито е авиационната столица на Средния Запад. По дяволите, можем да докараме хеликоптер тук за половин час.
Няма да му докараме, рече Потър. Той направи жест към таблото обещания за блуди. Лебон записа, хеликоптер с 8 места, очакван да пристигне до определен краен срок. Начало 5 часа след обяд. Няма ли да му го дадеш? Прошепна Бът. Разбира се, че не. Значи излъга. Затова и на таблото за блуди. Докато въвеждаше на компютъра, Лебо каза. Не бива да го снабдяваме с транспорт. Особено с хеликоптер. Но той ще убие още една в 5 часа. Така казва. Но. Нали това ми е работата, Чарли, рече Потър, успявайки да запази спокойствие. Точно за това съм тук, да го разубедя да не го прави. И той си наля чаша отвратително кафе от кана от неръждаема стомана. Потър пъхна клетъчен телефон в джоба си и излезе навън, привеждайки се, докато не стигна до врага, скриващ го от скотобойната. Бът го придружи до някъде. Младият капитан бе разбрал, че полицията на Хъчинсън отговаря за речния трафик и бе наредил да го спре, навличайки си гнева на няколко души, наемащи шлепове, контейнеровози в посока към Уичито, чието броячи отмерваха порядъчната сума от 2000 долара на час. Не мога да угодя на всички, отбеляза разсеяно посредникът. Стана още по-студено, наистина беше странен юли с температура около 12 градуса, с метален вкус във въздуха, може би от дизеловите изгорели газове на близките вършачки или комбайни. Потър махна на Стилуел, който се движеше напред-назад сред полицаите, усмихваше се лаконично и им нареждаше как да се разположат. Оставил Бът, Потър се качи в кола на бюрото и потегли към тиловата зона. Там вече имаше хора от всички централни и местни телевизии от съседните три щата, както и вестникари и радиожурналисти от големите градове. Той размени накратко няколко думи с Питър Хендерсън, който, въпреки други свои слабости и мотиви, бързо бе организирал ефективен транспорт, снабдяване, както и палатка за пресата. Потър бе известен сред журналистите и те бясно се спуснаха към него, когато той излезе от колата. Всички бяха такива, каквито ги очакваше, агресивни, без чувство за хумор, нахакани, безочливи. Толкова години вече изобщо не се бяха променили. Първата му мисъл бе, както винаги, че за нищо на света не би се оженил за подобна журналистка. Той се изкачи на подиума, който Хендерсън бе инсталирал, и погледна към множеството бели лампи на видеокамерите. Днес към обяд трима главни престъпници отвлякоха и взеха за заложници две учителки и 8 ученички от училището за глухонеми Лорант Кларк в Хебрън, Канзас. Преди това престъпниците са избягали от федералния затвор в Калана. В момента те се укриват в изоставена фабрика до река Арканзас на около миля и половина от тук, край град Кроурич. Заобиколени са от неколко стотин щатски, местни и федерални сили на реда. Бяха по-скоро едва стотина, но Потър предпочиташе да изопачи истината пред пресата, вместо да рискува да вдъхва прекадена самонадеяност на терористите, в случай че те хванат новинарска емисия. Сред заложниците има един смъртен случай. Репортерите ахнаха, настръхнали при тази новина, и ръцете им се стрелнаха нагоре. Закрещяха въпроси, но Потър каза само. Самоличността на жертвата и на останалите заложнички няма да бъде разкрита, докато не бъдат уведомени всички техни семейства за инцидента. В момента водим преговори с престъпниците, чието имена са Луис Ханди, Шепард Уилкокс и Рейсън и Бонър. По време на преговорите няма да има достъп на пресата до мястото на инцидента. Ще бъдете осведомявани, щом се получи нова информация. За сега това е всичко, което имам да кажа. Агент Потър. За сега няма да отговарям на въпроси. Агент Потър. Агент Потър, моля ви. Бихте ли сравнили това с ситуацията при Кореш Фуако? Трябва да се пуснат хеликоптерите на пресата. Нашите адвокати вече са се свързали с директора. Не е ли това като ситуацията в Уивър преди няколко години? Питър излезе от прес палатката сред безшумните светкавици на фотоапаратите и бръмченето на видеокамерите. Беше почти стигнал до колата, когато дочу глас. Агент Потър, може ли за минутка? Потър се обърна. Един мъж вървеше към него. Той накуцваше. Не приличаше на типичния репортер. Не беше привлекателен и въпреки, че изглеждаше агресивен и намусен, той не бе възмутен, което го издигаше, мъничко, в очите на Потър. По-възрастен от колегите си, лицето му бе мургаво и с дълбоки бръчки. Поне приличаше на истински журналист. Посредникът каза. Никакви отделни изявления. Аз и не искам.
Казвам се Джо Силбърт и съм от телевизионния канал в Канзас Сити. Да, сър, ако ме извините. Ти си голям гадняр, Потър, рече Силбърт по-скоро уморено, отколкото ядосано. До сега никой никога не е спирал през хеликоптерите. Залага прекомерно високо, помисли си агентът. Ще получите новините заедно с другите. Я стига. Знам колко им пука на вашите хора за нас. Нали сме като трън в гащите. Но трябва и да си вършим работата. Това е голяма новина. И ти го знаеш. Ще ни трябва адски повече от разни изявления за пресата и разни псевдобри финди като току-що чутия. Адмиралът така ще те подгони, че ще ти се прииска дори да се върнеш в Лако. Нещо в начина, по който спомена ранга, подсказваше, че Силбърт познава лично директора на ФБР. Освен това, репортерът току-що засегна едно особено болезнено място, което в момента потискаше Потър. Нищо не мога да сторя. Сигурността около мястото на инцидента трябва да бъде безупречна. Трябва да ти кажа, че ако забраняваш твърде много, ония младоци ще предприемат доста безразсъдни опити да влязат във вашия периметър. Ще използват декодиращи скенери, за да прихванат съобщения, ще се представят като полицай. Което е незаконно. Просто споменавам това, което говорят някои от тях. Недоволните са доста. Изобщо нямам намерение да изпусна такъв изключителен материал заради някой безочлив нахал, току-що завършил журналистика. Издал съм заповед в района на фабриката да бъде арестуван всеки, който не е от силите на реда. Включително и репортери. Силбърт завъртя очи нагоре. Господи, мислех, че си посредник. Защо не преговаряш? Трябва да се връщам. Моля те, само изслушай моето предложение. Искам да организирам прес група. Ще позволяваш само по един или двама журналисти близо до предната линия. Без камери, радиостанции, записващи устройства. Само пишещи машини или портативни компютри. Или писалка и молив. Джо, не можем да рискуваме терористите да получат някаква информация за нашите действия. Знаеш го. Те може да си имат вътре радио. Виж какво, почнеш ли да ни възпираш, ние ще спекулираме. В тона му се прокрадна злокобна нотка. Преди няколко години бе станало много напечено, когато похитителите чули по портативното си радио как един новинар описва штурмуване на место произшествието от спасителен отряд. Оказало се, че репортерът просто изразил предположение какво би могло да се случи, но похитителите приели всичко за истина и започнали да стрелят срещу заложниците. Това е заплаха, предполагам, рече с равен глас Потър. Ураганите представляват заплаха, отвърна Силбърт. Но са и факти от живота. Слушай, Потър, какво да направя, за да те убедя? Нищо. Съжалявам. Потър се обърна към колата. Силбърт въздъхна. По дяволите. Как така? Ще можеш да четеш материалите, преди да ги изпратим. Ще ги цензурираш. Това беше нещо ново. В стотиците инциденти, където Потър бе преговарял, той бе имал и добри, и лоши взаимоотношения с пресата, опитвайки се да балансира между конституционните права и безопасността на заложниците и полицаите. Но никога не бе срещал журналист, съгласил се да му показва материалите предварително. Това е предшестваща възбрана, рече Потър, завършил право с отличие. Поне половин дозина репортери обсъждат пресичане на кордона. Това няма да стане, ако се съгласиш да пуснеш вътре двама от нас. Ще ме послушат. И искаш да си единият от тези двама. Силбърт се ухили. Разбира се, че страшно искам да съм един от тях. Всъщност трябва да бъда единият от тях. Имам срок до един час. Хайде, как мислиш? Какво мислеше ли? Че половината от проблемите в Лако бяха заради взаимоотношенията с пресата. Че той отговаряше не само за живота на заложниците, полицаите и агентите колеги, но и за целокупността на самото бюро и неговия имидж и че въпреки всичките си посреднически умения, той бе несръчен играч в политическите машинации. Той също така знаеше, че каквото Конгресът, висшите съдебни служители и Белият дом научеха заставащото тук, щеше да бъде от CNN и от Вашингтон Пост. Добре, съгласи се Потър. Можеш да го организираш. Ще съгласуваш нещата с капитан Чарли Бът. Той погледна часовника си. Храната щеше да пристигне. Трябваше да се връща. Отиде с колата до командния фургон, каза на Бът да опъне малка палатка за пресата отзад и да се уговори Джо Силбърт за информационния пул.
Дадено. Къде е храната? Попита Бът, поглеждайки тревожно към шосето. Времето наближава. О, рече Потър, срокът не е толкова фатален. Щом веднъж терористът се е съгласил да пусне заложник, минал си най-голямото препятствие. В съзнанието си той вече е предал Джослин. Така ли мислиш? Иди да уредиш тази палатка. Той се отправи към фургона и откри, че не мисли за храната, хеликоптерите или Луис Ханди, а по-скоро за Мелани Чарл. И не за това колко ценна заложничка тя би могла да се окаже за посредническата му мисия, нито пък какво предимство или пречка би представлявала тя при тактическо решение на инцидента. Не, той имаше съвсем други мисли. Припомняше си движенията на устата й, когато тя му казваше нещо от тъмния прозорец на скотобойната. Какво ли му е казвала тя? Мислеше си какво би представлявал един разговор с нея. Той бе човек, преуспял в кариерата си чрез слушане на думи от други хора, чрез говор. А сега ето я нея, глухоняма. Устни, зъби, устни. Той я имитира. Устни, зъби. Сетих се, изведнъж си помисли той. И чу в съзнанието си, бъди бдителен. Той го пробва на глас, бъди бдителен. Да, това беше. Но защо такъв старомоден израз? Разбира се, за да може той да го прочете по движението на устните. Движението на устата бе подчертано с тази фраза. Това бе явно. Не, внимавай. Или, пази се. Или, той е опасен. Бъди бдителен. Хенри Лебоу трябва да знае за това. Потър продължи към фургона и бе само на 20 фута от него, когато лимузината се появи безшумно до него. На агента му се стори, че забавяйки ход, тя леко изви, сякаш му препречваше пътя. Вратата се отвори и слезе едър мургав мъж. Явиш ти, рече той експанзивно. Сякаш сме в навечерието на съдмоносна битка, войските са дебаркирали. Всичко е под контрол, нали, Айк Звезда? Нали? Всичко е под пълен контрол? Звезда Айк, прозвище на Дуайдда. Айзенхауер 1890-1969, герой от войната и американски президент. Б. П. Р. Потър се спря и се обърна. Мъжът се приближи и усмивката му, ако изобщо беше усмивка, изчезна. Той каза. Агент Потър, трябва да поговорим. 2:20 след обед, но не заговори веднага. Той се загърна по-плътно с тъмното си сако при внезапен порив на студения вятър и закрачи към височинката редом с Потър, вперил поглед в скотобойната. Агентът си отбеляза щатския регистрационен номер на колата, мрачно мислейки си кой може да е този посетител и продължи към фургона. Аз бих се отдръпнал, рече той. Тук сте доста на прицел. Мъжът подхвана седрата си лява длан на ръката на Потър, докато се ръкуваха. Представи се като Роланд Маркс, заместник главен прокурор на щата. О, той ли? Потър си спомни за телефонния разговор преди това. Мургавият мъж отново се взрява в фабриката, все още представляваш добра мишена. Бих внимавал тук, повтори нетърпеливо Потър. По дяволите. Значи имат пушки, така ли? С лазерни оптически мерници? Може би и фазери и фотонни торпеда. Като в Стар Трек, нали разбирате? Нямам време за това, помисли се Потър. Мъжът бе висок и масивен с ужасен нос и присъствието му тук беше също като синкавото зарево на плутония в един реактор. Потър каза. Един момент моля. Той влезе в командния пункт и повдигна въпросително вежди. Спотайват се като мишки, Тоби кимна към скотобойната. А храната? Бът рече, че ще пристигне след няколко минути. Маркс е отвън, Хенри. Откри ли нещо за него? Тук ли е? Направи гримаса Лебоу. Направих няколко справки. Той е доста твърд прокурор. Много енергичен. Специализирал се в служебни престъпления. Отличен коефициент на осъдени. Значи безкомпромисен, а? Точно така. Но е амбициозен. Веднъж се е кандидатирал за Конгреса. Загубил, но според слуховете все още има мерак за Вашингтон. Предполагам, че се опитва да измъкне някакъв дивиденд от ситуацията. Потър отдавна бе разбрал, че инцидентите с заложници са често и реклама, че на карта са както човешки живот, така и не една кариера. Реши да действа внимателно с Маркс. О, отбележи, че съм разгадал съобщението от заложничката. Бъди бдителен. Мисля, че е говорила за Ханди. Лебоу задържа погледа му за момент. После кимна и пак се зае с компютъра си. Отново навън, Потър се обърна към Маркс, вторият най-влиятелен юрист в щата. С какво мога да ви услужа?
Значи това, което чух, е вярно. Че е убил една от тях. Потър бавно кимна. Мъжът затвори очи и въздъхна. Устата му се сви в печална усмивка. Защо, боже мой, е извършил такава лудост? Неговият начин да ни покаже, че е сериозен. О, мили боже! Маркс потърка лице с едрите си месести пръсти. Ние с главния прокурор доста поговорихме за това, агент Потър. Разтревожени сме за цялата тази бъркотия и аз веднага хукнах насам да попитам дали можем да сторим нещо на щатско ниво. Знам за вас, Потър. Вашата репутация. На всички сте известен, сър. Агентът остана с каменно изражение. Помисли си, че бе достатъчно груб по телефона, за да изкара прокурора вън от кожата си. Но по всичко изглеждаше, онзи разговор сякаш изобщо не се бе състоял за Маркс. Предпазлив сте, а? Но предполагам, така и трябва. Това е като игра на покер, нали? С високи залози. Необикновено високи залози, отново си помисли Потър и пак му се дощя този човек да се махне. Както ви казах, в момента нищо не искам от щата. Имаме щатски полицай за поддържане на реда и съм взел Чарли Бът за свой помощник-командир. Бът. Познавате ли го? Разбира се. Добър полицай е. Аз познавам всички добри полицай. Той се огледа. Къде са командосите? От спасителния отряд ли? От контингента на Дан Тримейн. Бях сигурен, че той вече е във водовъртежа на събитията. Потър все още не бе сигурен как стоят нещата в топика. Няма да използвам щатски спасителен отряд. Сега се сформира екип на бюрото и ще бъде тук след няколко часа. Това е тревожно. Защо? Невинно попита Потър, предполагайки, че Маркс ще иска щатски спасителен екип да се заеме с тактическата страна. Надявам се, че не възнамерявате да штурмувате. Вижте какво стана при Уивър. Както и в Лако. Загинаха невинни хора. Не искам това да се случи и тук. Никой не иска. Ще атакуваме само в крайен случай. Бодрото изражение на Маркс изчезна и лицето му изведнъж стана страшно сериозно. Знам, че ти ръководиш ситуацията, агент Потър. Но искам да знаеш, че становището на главния прокурор е за мирно разрешение на всяка цена. Има по-малко от 4 месеца до изборите през ноември, помисли си Потър. Надяваме се нещата да се развият по мирен начин. Какви са исканията му? Попита Маркс. Дали е време да го прати по дяволите? Не още. Потър реши, че един обиден Роланд Маркс може много да навреди. Типични. Хеликоптер, храна, муниции. Ще дам единствено храна. Ще се опитам да го накарам да се предаде или поне да измъкна колкото се може повече момичета, преди да штурмува спасителният отряд. Той видя как мургавото лице на Маркс потъмня още повече. Аз просто не искам тези малки момичета да пострадат. Разбира се. Потър погледна часовника си. Заместник главният прокурор продължи. Хрумна ми една идея, защо не го накараш да предаде момичетата и да вземе хеликоптер. Вътре можете да сложите една от ония хитри машинки като в мисия, невъзможно и когато се приземят, да ги пипнете. Не. Защо не? Никога не им позволяваме да се придвижват, ако има начин да се предотврати това. Не си ли чел Том Кланси? Има какви ли не подслушватели и импулсни приемопредаватели, които могат да се използват. Въпреки всичко е твърде рисковано. До сега има вече доста убити. В най-лошия случай той може да убие останалите 9 заложнички, вероятно един или двама от спасителния отряд. Маркс потресено ококори очи. Потър невъзмутимо продължи. Ако той се измъкне, може да убие 2 пъти повече хора. 3 пъти или още повече. Той е само един банков обирджия. Едва ли е масов убиец? А колко трупа са необходими, за да бъде определен някой като масов убиец? Потър се взря надалече към безшумните комбайни, които пъплеха по височините на няколко мили от тук. Зимната пшеница се засаждала през ноември, така му бе казал пилотът на хеликоптера, добавяйки, че начинът на белия човек да разбива чимовете, за да засажда жито, бе унищожил индианците по Талатоми и бе допринесъл за пясъчните пустинни бури през голямата депресия. Къде е тая дяволска храна, мислеше си Потър, вече нервен, че минутите се търкалят. Тогава какво представляват ония момичета? Попита Маркс, вече съвсем недружелюбно. Допустими жертви. Да се надяваме, че няма да се стигне до там. Вратата се отвори и бът надзърна навън. Храната вече пристига, Артър.
О, здравейте, господин Маркс. Чарли Бът. Желая ти успех. Трудна ситуация. Но ще се справите. Правим каквото можем, рече предпазливо Бът. Господин Потър е истински експерт. Всъщност, трябваше да кажа агент Потър. Смятам да потегля, каза Маркс. Ще уведомя губернатора. Когато лимузината се скри, Потър попита Бът. Познаваш ли го? Не много добре, сър. Има ли някакви амбиции? Предполагам, ще се стреми към Вашингтон след няколко години. Но е доста свестен човек. Според Хенри той може да се кандидатира тази есен. Не зная за това. Но мисля, че тук няма никаква политика. Той е загрижен за момичетата. Чувал съм, че е привързан към семейството си. Има няколко деца, само дъщери. Една от тях имала някакви проблеми с здравето, затова, предполагам, той чувства това така при сърце, нали тия момичета са глухи. Потър бе забелязал по изтърканата халка на Маркс. Той дали ще представлява някакъв проблем? Не мога да си представя как. Неговото държане, шегите му и всичко останало, са нещо като фасада. Не се безпокоя за чувството му за хумор. Какви връзки има? Бъд свира мене. О, нали знаеш? Това няма да отиде по-далече от мен, Чарли. Трябва да знам дали може да ни навреди. Ами нали каза, че ще се обади на губернатора? Сякаш са най-близки приятели? Да. Съмнявам се дали човекът изобщо ще го изслуша. Виж, има си републиканци и републиканци. Добре, благодаря. О, ето най-после храната. Щатската полицейска кола се клатушкаше по неравностите и с изскърцване спря. Но в нея не бяха макдоналдските хамбургери и пържени картофи. Слязоха две жени. Анджи Скапело беше с тъмно син костюм, оръжието й изпъкваше под тънкото яке, а гъстата и черна коса се спускаше до раменете. Тя носеше светли слънчеви очила с тюркоазени рамки. Зад нея се появи млада брюнетка с къса коса и полицейска униформа. Анджи, Потър се ръкува с нея. Запознай се с моя пръв помощник, Чарли Бът. Канзаска щатска полиция. Специален агент Анджелин Скапело. Те се ръкуваха и си кимнаха. Анджи представи другата жена. Офицер Франсес Уайтинг, от полицейското управление в Хебрън. Тя ще бъде преводачката ни от жестомимическия език. Полицайката се ръкува с мъжете и хвърляйки бърз поглед към скотобойната, направи гримаса. Моля, влезте вътре, кимна Потър към фургона. Хенри Лебоу бе доволен от това, което Анджи бе донесла. Той бързо започна да въвежда информацията. Потър правилно се бе досетил. Веднага след съобщението за инцидента тя бе говорила с служители в училището Сейнт Лорант и бе започнала да събира сведения за заложничките. Отлично, Анджи, рече Лебоу, пишейки бясно. Ти си родена за биограф. Тя отвори нова папка, предлагайки съдържанието на Потър. Тоби, каза той, би ли закрепил тези там горе? Младият агент взе снимките на момичетата и ги забоде на корковото табло, точно над чертежа на скотобойната. Анджи бе написала с черен маркер имената и годините на момичетата в долната бяла ивичка. Ана Морган, 7, Сузи Морган, 7, Шанън Бойл, 8, Кили Стоун, 8, Емили Стодарт, 10, Джослин Уайдърман, 12, Беверли Клемиър, 14. Снимката на Сузан Филипс остана върху масата. Винаги ли правите това? Франсес махна към стената. Потър, вперил поглед в снимките, каза разсеяно. Битката се печели, като знаеш повече, отколкото врага. Бе се зазяпал в прелестните близначки, защото те бяха най-малките. Винаги, когато си мислеше за деца, той си ги представяше много малки, може би защото двамата с Мариан нямаха деца, и представата за сина и дъщерята, които биха имали, бе застинала във времето, сякаш Потър бе вечно млад съпруг, а Мариан, неговата младоженка, бе само на 25. Погледни ги, каза си той. Погледни ги. И сякаш бе проговорил на глас, той усети, че всички, освен Дерек и Тоби, надвесени над своите скали, бяха замлъкнали и втренчили погледи към снимките. Потър попита Анджи за момичето, което щеше да бъде освободено, Джослин Уайдърман. Говорейки по памет, Анджи каза. Очевидно тя е с разстроена психика. Оглушала е, след като се е научила да говори. Човек би си помислил, че това би улеснило нещата, и то наистина помага при ученето. Но психологически става така, че подобни хора никак лесно не възприемат културата на глухите. Знаеш ли какво означава това?
Глухи с главно г. Потър, с поглед към скотобойната, взирайки се за Мелани, отвърна, че не знае. Анджи вдигна вежди към Франсес, която обясни. Думата глух с малко г представлява физическото състояние, когато не можеш да чуваш. Глух, с голямо г, се използва от глухите, за да обозначи тяхната общност, тяхната култура. Анджи продължи. Спрямо общественото положение на глухите, най-добре е да си роден глух от глухи родители и да избягваш всякакви говорни умения. Ако си се родил чуваш от чуващи родители и знаеш как да говориш и да четеш по устните, ти нямаш същия статус. Но дори тогава си с една стенен по-високо от някой глух, опитващ се да мине за чуващ, и това именно се е опитвала да прави Джослин. Значи момичето има вече едно поражение. Тя е била отблъсната както от света на чуващите, така и от света на глухите. На всичкото отгоре и с наднормено тегло. И има доста недоразвити умения за общуване. Първокласна кандидатка за панически пристъп. Ако това стане, Ханди вероятно би си помислил, че тя го напада. А може и наистина тя да го стори. Потър кимна, както винаги благодарен, че именно Анджи Скапело помага на специалния екип. Нейната специалност бе психология на заложниците, помагаше им да се възстановят и да си припомнят наблюдения, можещи да бъдат от полза за бъдещи инциденти, и подготвяше бивши заложници като свидетели за процесите на техните похитители. Преди няколко години бе хрумнало на Потър да я вземе при себе си по време на инциденти. Тя първо преценяваше данните, които съобщават заложниците, а после правеше оценка на самите заложници и похитители. Анджи често изнасяше лекции заедно с него, когато той водеше курсове по стратегия на преговарянето. Тогава трябва да се опитаме да я успокоим, отбеляза Потър. Паниката по време на размяна на заложници бе заразителна. Тя често водеше до нещастни случаи. Посредникът попита Франсес. Би ли научила на нещо нашия полицай, за да й го каже? Нещо, което би помогнало? Франсес раздвижи длани и каза. Това означава, запазете спокойствие. Но изразяването със знаци е много трудно умение, за да се научи и запамети бързо. Леки грешки могат да променят напълно значението. Бих препоръчала, ако трябва да съобщите нещо, да използвате ежедневни жестове, като ела тук, иди там. Аз бих му препоръчала да се усмихва, рече Анджи. Усмивката е универсален език. Точно от това се нуждае момичето. Ако той трябва да каже нещо по-сложно, може би трябва да го напише, а? Това е добра идея, кимна Франсес. Четивната възраст при предезиково глухите е понякога по-ниска от тяхната хронологическа възраст. Но щом Джослин е оглушала по-късно и... Анджи си взе обратно записките от Хенри Лебо и намери търсеното, и притежавайки висок ик, тя може чудесно да чете всякакви команди. Ей, Дерек, имаш ли някакви писалки и листове? Имам и от двете, отвърна Елп, изваждайки топче хартия и цяла шепа големи черни маркери. Агентът после попита Анджи дали случайно не разполага с снимки и на учителките. Не, аз. Почакай. Мисля, че имам една на Мелани Чарл. На по-младата. Тя е на 25, напомни си Потър. Вече минава крайният срок за храната, обяви Тоби. А, ето я, рече Анджи, подавайки му една снимка. Бъди бдителен. Беше изненадан. Жената от снимката изглеждаше по-хубава, отколкото си я бе представил. За разлика от другите фотографии, тази бе цветна. Тя имаше руса коса на вълни, много къдрав бретон, гладка бледа кожа, лъчезарни очи. Това не приличаше толкова на кадрова снимка, а бе по-скоро като снимка на фотомодел. Имаше нещо детско във всички черти, освен в очите. Потър лично я закачи горе, точно до снимките на близначките. Тя има ли семейство тук? Попита Потър. Анджи погледна бележките си. Директорът на Лорант Кларк ми каза, че родителите имат ферма недалече от училището, но този уикенд те са в Сейнт Луис. Братът на Мелани бил катастрофирал миналата година и утре му предстои някаква специална операция. Тя е поискала отпуск за утре, за да го посети. Ферми, промърмори Бът. Най-опасните места на земята. Трябва да чуете някои от повикванията, които получаваме. Един от телефоните към пулта за управление звънна, кодиран канал, и Тоби натисна бутона и заговори в своя микрофон. Това е от ЦРУ, обяви той на останалите и после бързо започна да приказва в микрофона. Натисна няколко клавиша, посъветва се с Дерек и включи монитор.
Има картина от сателитното наблюдение, Артър. Погледни. Мониторът бавно се оживяваше, фонът бе тъмнозелен, като светещ радарен екран, и можеха да се различат петна в по-светло-зелено, жълто и кехлибарено. Имаше смътни очертания на скотобойната и на редица червени точици около нея. Зеленото е земята, обясни Тоби. Жълтото и оранжевото са дървета и естествени термални източници. Червеното са полицаите. Скотобойната бе синьо-зелен правоъгълник. Само в предния край имаше някаква промяна в цвета, където бяха прозорците и вратите. Може би има малко топлина, излъчвана от лампите, затова се вижда това на покрива. Не ни дава много. Освен, че няма никой там отгоре. Кажи им да продължат да предават. Знаеш колко струва това, нали? Попита Тоби. 12 000 на час, рече Лебол, чукайки весело по клавишите. А сега го питай дали го интересува. Потър каза. Дръж го в режим на готовност. Тоби. Дадено. Но ще искам увеличение на заплатата тази година, щом сме толкова богати. В този момент вратата се отвори и влезе полицайска в яви пликове в ръце и в фургона се разнесе миризмата на топли мазни хамбургери и пържени картофи. Потър седна на стола си, грабвайки телефона. Предстоеше първата размяна. 2:45 след обед, отново Стиви Олц. Търсиш си белята, а? Попита Потър. Омръзна ми само да седя, сър. Този път няма нищо за хвърляне, офицер. Ще изминеш цялото разстояние. Дин Стилуел стоеше до полицая, а в това време, докато Потър го инструктираше, двама ФБР агенти с бронежилетки слагаха на Олц два пласта тънка броня под униформата му. Бяха застанали зад фургона. Чарли Бът бе наблизо и нареждаше как да разположат огромните халогенни прожектори, за да ги насочат към скотобойната. Все още имаше достатъчно от лятната дневна светлина, но облаците се бяха сгъстили и с всяка измината минута ставаше все по-тъмно. Зад фургона заедно с тях бяха Анджи и Франсес. Всичко сготово, Артър, обяви Бът. Включете ги, заповяда Потър, вдигайки за миг поглед от полицая. Халогенните прожектори светнаха, изпращайки лъчи от студена бяла светлина към скотобойната отпред и встрани. Бът нареди малко да ги понагласят и лампите бяха фокусирани към вратата и прозорците от двете и страни. Вятърът духаше доста силно и полицаите трябваше да закрепят подпорите на лампите в торби с пясък. Изведнъж странен звук се разнесе сред полето. Какво е това? Гласно се почуди Бът. Стилуел каза. Някой се смее. Някой от полицаите. Ханк, какво става там? Извика шерифът по радиото. Заслуша се, после насочи бинокъла си към скотобойната. Погледнете към прозореца. Потър си показа главата иззад фургона. С насочените прожектори никой от престъпниците не би имал шансове за сполучлив снайперистки изстрел. Той насочи своята лайка към прозореца. Много смешно, промърмори Потър. Луханди бе сложил слънчеви очила срещу ослепителните светлини. С преувеличени жестове той си бършеше челото и гримасничеше пред смеещата се публика. Достатъчно, строго нареди Стилуел по радиото на своите полицаи. Това да не ви е Дейвид Летърман. Потър се обърна към Олц, кимайки към тънката броня. Ще получиш ужасно натъртване, ако те прострелят. Но е важно да не изглеждаш заплашително. Похитителите стават много нервни, обясни Анджи, когато видят полицай, облечени като извънземни космонавти, да се тътрят към тях. Нямам изобщо заплашителен вид. Поне така го чувствам. Трябва ли да оставя тук личния си пистолет? Не. Но гледай да не се вижда, рече Потър. Твоята първа грижа е собствената ти безопасност. Никога не прави компромис с това. Ако трябва да избираш между себе си и заложник, спасявай първо себе си. Ами. Това е заповед, полицай, сериозно каза Стилуел, така естествено влязъл в ролята си на поддържащ реда офицер, сякаш бе роден за това. Потър продължи. Ще вървиш натам бавно и ще носиш храната отстрани, за да се вижда добре. Не се движи бързо, каквото и да става. Добре. Олц изглежда за памети нарежданията. Тоби Гелър излезе от фургона, носейки малка кутийка, свързана с жичка към къса черна пръчица. Той прикрепи кутийката върху гърба на полицая, под фланелата, а пръчицата закачи с Фиби в косата на Олц. Не бих могъл да го направя при Артър, рече Тоби. Трябва да има гъста коса. Какво е това? Видеокамера. И слушалка.
Това мъничкото ли? Хайде де. Тоби прекара жичката по гърба на полицая и я включи в предавателя. После полицая отново си облече ризата. Това решение не е много добро, каза Потър, но ще помогне, когато се върнеш. Как така? Ти изглеждаш доста хладнокръвен, Стиви, рече Лебол. Но в най-добрия случай ще си спомниш едва около 40% от видяното там. О, той ще бъде с 50%, обади се Потър, ако не греша. Самата лента няма да ни каже твърде много, продължи разузнавателният офицер, но тя би освежила паметта ти. Сигурно. Ама тия хамбургери май доста хубаво миришат, пошегува се Оутс, докато лицето му подсказваше, че едва ли би помислил за храна в момента. Анджи. Повика я Потър. Агентката се приближи до полицая и отметна гъстата си тъмна коса, която вятърът бе развял в лицето й. Ето снимка на момичето, което излиза. Казва се Джослин. Тя накратко повтори идеята си как най-добре да се държи с нея. Не й говори, завърши Анджи. Тя няма да разбере думите ти и така може да се паникьоса, смятайки, че е изпуснала нещо важно. И непрекъснато се усмихвай. Да се усмихвам. Разбира се. Какво по-лесно от това, преглътна Оутс. Потър добави. Виж какво, тя е доста пълна и не може да бяга бързо, предполагам. Той разгъна малка карта на района. Ако тя може да побърза, бих те посъветвал да се спуснете и в тази падинка, точно отпред, и после просто да хукнете с всички сили. Но в случая ще трябва просто да вървите в права посока назад. Като момичето, което застреляха, попита Бът, от което на всички им стана неприятно. И така, Стиви, продължи Потър, трябва да се приближиш до вратата. Но в никакъв случай не бива да влизаш вътре. Ами ако той каже, че няма да я пусне, ако не го сторя? Тогава ще се откажеш. Ще оставиш храната и ще се отдалечиш. Но мисля, че той ще я пусне. Приближи се колкото се може повече до вратата. Искам да надникнеш вътре. Погледни какви оръжия имат, радиоприемници, дали има следи от кръв, дали има заложници или похитители, за които може да не знаем. Как биха могли да влязат други? Попита Бът. Може да са чакали вътре да пристигнат Ханди и останалите. О, наистина, Бът изглеждаше обезсърчен. Не ми мина през ум. Потър продължи към Оутс. Не го заговаряй, не спори, не казвай нищо, освен когато отговаряш пряко на въпросите му. Смятате, че той ще ме пита нещо? Потър погледна Анджи, която рече. Възможно е. Той може да иска малко да те подразни. Ето, слънчевите очила, в него имаше гаджийска жилка. Може да поиска да те изпробва. Не се улавяй на въдицата му. Оутс кимна неуверено. Потър продължи. Ние ще наставляваме разговора ти и ще мога да подавам отговори чрез твоята слушалка. Оутс се усмихна слабо. Това ще бъдат най-дългите 100 ярда в живота ми. Няма за какво да се тревожиш, рече Потър. Точно сега храната го интересува много повече, отколкото да стреля по някого. Тази логика като че ли успокои Оутс, макар че в съзнанието на Потър изскочи един спомен, когато преди няколко години каза подобни думи на един полицай и малко след това той бе прострелян в коляното и китката от един похитител, решил импулсивно, че не му трябват обезболяващите лекарства и превръзките, които му носеше офицерът. Потър прибави един инхалатор за астма в торбата с хамбургерите. Не казвай нищо за това. Просто остави го той да го намери и сам да реши дали да го даде на Беверли или не. Бъд вдигна няколко тефтера и маркерите, които Дерек бе дал. Да включим ли и тях? Потър се замисли. Хартията и писалките биха дали възможност на заложничките да комуникират с своите похитители и да подобрят стокхолмския ефект между тях. Но понякога малки отклонения от това, което очакваха, вбесяваха престъпниците. Инхалаторът бе такова отклонение. Как би реагирал Ханди за още едно? Поиска мнението на Анджи. Той може да има психически отклонения, рече тя. Но не е имал избухвания или емоционални изблици, нали? Не. Държи се доста хладнокръвно. Всъщност той бе ужасяващо спокоен. Добре, каза Анджи, прибави и тях. Дин, Чарли, повика ги Потър, елате насам за малко. Шерифът и капитанът се приближиха. Кой е най-добрият стрелец с пушка сред вашите хора? Майче е сами Булоки, как мислиш? Крис Фелинг? Това е Кристин. Бих казал, че тя е по-добра и от сами. Дин?
Ако съм катерица на 400 ярда от Криси и я видя как нарамва мушката, хич няма и да побягна. Просто ще си кажа молитвата. Потър избърса очилата си. Тя трябва да е с готово за стрелба оръжие и нека някой с бинокъл да наблюдава непрекъснато вратата и прозорците. Ако проличи, че Ханди или другите се готвят да стрелят, тя може направо да гърми. Но да се цели в касата на вратата или перваза на прозорците. Струва ми се, ти каза, че няма да има предупредителни изстрели, рече Бът. Това е правилото, отвърна мъдро Потър. И е абсолютно вярно, освен ако няма изключение към него. О! Върви и се погрижи за това, Дин. Да, сър. Приведен, шерифът бързо се отдалечи. Потър се обърна към Олдс. Добре, полицай. Готов ли си? Франсес рече на младежа. Може ли да ти кажа късмет? Моля те, кажи го, рече искрено Олдс. Бът го потупа по рамото. Мелани Чарл знаеше много библейски разкази. Животът на глухите някога е бил тясно свързан с религията и все още до някъде бе така. Бедните невинни божи агънца. Погали ги по главата и ги карай да научат достатъчно слово, за да преодолеят катехизиса, причастието и изповедта винаги сред своите, разбира се, за да не смущават чуващото паство. Абат Дюлаепе, макар че е бил с добро сърце и блестящ ум, бе създал френския жестов език преди всичко, за да могат душите на неговите повереници да влязат в рая. И разбира се, обетите за мълчание от монаси и монахини, възприели недъга на нещастните като покаяние. Навярно са смятали, че така по-добре могат да чуват гласа на Бога, макар че Мелани би им казала, че това спълна заблуда. Тя се облегна на керамичните плочки в касапницата, най-ужасното място от външния свят, което можеше да съществува. Госпожа Харстрон лежеше странешком, на 10 фута от нея, втренчила очи в стената. Вече нямаше сълзи, изплакала всичко, изчерпани, изцедена. Жената мигаше, дишаше, но може би бе изпаднала в вцепенение. Мелани стана и повдигна крака и от лаквичка с мръсна вода, покрита с зеленясала пяна и останките от хиляди насекоми. Религия. Мелани прегърна близначките, чувствайки нежните им гръбчета през еднаквите светло-сини джинсови блузи. Тя седна до тях, мислейки си за един разказ, който бе слушала в неделното училище. Беше за ранните християни в Древен Рим, очакващи да бъдат избити мъченически в Колизеума. Те, разбира се, били отказали да се отрекат от своята вяра. Мъже и жени, деца, щастливо се молели на колене преди центурионите да дойдат за тях. Историята беше смешна, произведение на наивен автор на учебници и на зрялата Мелани Чарл и се струваше непростимо, че някой би я включил в детска книжка. И все пак, подобно на ефтина мелодрама, тази история бе покъртила сърцето и тогава, на 8 или на 9 годишна възраст. И все още я покъртваше. Тя се взираше в далечната светлина, рееше се в пулсиращото съзерцание на жълтата крушка, която се разширяваше и свиваше, виждаше как светлината се превръща в лицето на Сузан, после в тялото на красива млада жена, разкъсвана от жълтите ногти на лъвовете. 8 сиви птички, кацнали в тъмата. Ала не, сега са само 7 птички. Щеше ли и Джослин също да умре? Мелани надникна зад ъгъла и видя, че момичето стои до един прозорец. То плачеше и тръскаше глава. Невестулката го държеше за ръката. Бяха долеко отворената врата. Движение наблизо. Тя обърна глава, автоматичната реакция на един глух към движението на жестикулиращи ръце. Кили бе затворила очи. Мелани проследи как ръцете й мърдат с повтарящи се движения и най-сетне разбра, че момичето призовава Уверин, още един герой от нейните комикси. Направи нещо, даде знак Шанън. Мелани. Малките й ръце разсичаха въздуха. Направи нещо. Наистина. Мелани си помисли за Дюлаепе. Надяваше се, че мисълта за него би раздвижила отново скованото й сърце. Не се получи. Тя беше пак безпомощна и се взираше в Джослин, която се обърна назад към кланицата и улови погледа на Мелани. «Ще ме убият», каза със знаци ридаещата Джослин. Бузите й, кръгли и бледи, блестяха от сълзи. «Моля те, помогни ми. Външният свят». Мелани. Тъмните очи на Кили проблясваха. Момичето изведнъж се бе появило до нея. «Направи нещо». «Какво?» Неочаквано рязко отвърна Мелани. «Кажи ми, да го застрелям ли? Да си залепя криле и да полетя ли?» «Тогава аз ще го направя», рече Кили и се втурна към мъжете.
Без да мисли, Мелани скокна след нея. Малкото момиче тък му бе минало край вратата за кланицата, когато Глигана се изпречи пред тях. И Мелани, и Кили се спряха изведнъж. Мелани обгърна с ръка момичето и сведе глава, без да откъсва поглед от черния пистолет на кръста на Глигана. Гръбни пистолета. Застреляй го. Не се безпокой какво ще стане. Можеш да го направиш. Неговото мръсно съзнание е другаде. Дюлеепе ще чуе гърмежа и ще дотича да ги спаси. Направи го. Тя ясно видя себе си как натиска спусъка. Ръката й започна да трепери. Мелани се взираше в приклада на пистолета, блестяща черна пластмаса. Глигана протегна ръка и докосна косата й. Сопа кота на дланта си, нежно докосване. Любовно или бащинско. И в този момент изчезна и малкото останала сила на Мелани. Глигана стисна двете заяките и ги повлече обратно в кланицата, препречвайки погледа към Джослин. Аз съм глуха, затова не чувам нейните писъци. Аз съм глуха, затова не чувам молбите и за помощ. Аз съм глуха, аз съм глуха, аз съм глуха. Глигана ги блъсна в ъгъла и седна край вратата. Той се вторачи в уплашената група пленнички. Глуха съм, значи вече съм мъртва. Какъв смисъл има, какъв смисъл има? Мелани затвори очи, прибра красивите си ръце в скута и сякаш освободена, отново мислено се измъкна от кланицата. Включи апарата HP, Тоби, нареди Потър. Вътре в фургона Тоби отвори малко куфърче, изваждайки Hewlett Packard Model 122 FSA, който напомняше на монитор за сърдечна дейност. Тези всички от 110 волта ли са, заземени? Той посочи контактите. Дерек отговори утвърдително. Тоби пъхна щепсела и включи машинката. Малка лента хартия, подобна на касова бележка, започна да излиза навън, а на тъмния екран се появи зелена мрежа. Той погледна всички в стаята. Лебо посочи Потър, себе си, Анджи и Бът. В този порядък. Франсес и Дерек зяпаха любопитно. Може би не така, започна Потър. Аз, Анджи, ти и Мърли. Бът се засмя неловко. За какво говорите? Тоби каза. Всички да мълчат. Той бутна микрофона към Анджи. Дъждът в Испания вали. Достатъчно, рече Тоби, подавайки микрофона на Потър. Той започна да рецитира. Бързоногата лисана. Хенри Лебоу бе прекъснат, когато започна дълъг цитат от бурята. Бът едва не стана разноглед, взирайки се в натрапчивия микрофон, и каза. Това нещо доста ме нервира. Четиримата агенти на ФБР избухнаха в смях. Тоби обясни на Франсес. Това е анализатор на стреса в гласа. Дава ни някои сведения относно казването на истината, но служи предимно за оценка на риска. Той натисна един бутон и екранът се раздели на 4 квадрата. Появиха се застинали вълнообразни линии с различни върхове и падини. Тоби почука по екрана и каза. Това е Артър. Той никога не се смущава. Всъщност, мисля, че редовно си под мокри гащите, но човек никога няма да го разбере по гласа му. Ти си номер 2, Анджи. Артър беше прав. Получаваш наградата ледена висулка. Но и Хенри не е много назад. Той се разсмя, показвайки четвъртото квадратче. Капитан Бът, вие сте един нервен човек. Може ли да ви предложа йога и дихателни упражнения? Бът се намръщи. Ако не ми пъхахте този микрофон право в лицето, щях да се представя по-добре. Или ако първо ми бяхте казали за какво е това. Може ли втори опит? Посредникът погледна навън. Хайде да се обадим по телефона. Пращай го вече, Чарли. Тръгвай, Стиви, каза Бът по радио телефона. Видяха как полицаят потегли по падинката в посока към скотобойната. Потър натисна копчето за бързо набиране. Връзка. Здравей, Лу. Арт. Накиприли сме дебеланата като пуйка за деня на благодарността. Виждаме вашето момче да идва. Носи ли ми шоколадов шейк? Той е същият, който ви подхвърли телефона. Казва се Стиви. Добро момче. Потър си помисли, не беше ли един от ония, дето преди стреляха по нас? Сигурно, рече Ханди, точно този е дал сигнал да стрелят по нашия шеп. Казах ти, че това стана случайно, Лу. Слушай, как са всички там вътре? На кого му пука? Чудесно. Току-що ги проверих. Странно, помисли си посредникът. Изобщо не бе очаквал такъв отговор. Дали го казва, за да ме успокои? Уплашен ли е? Дали не иска да приспи бдителността ми?
Или маската на лошото момче е паднала за момент и истинският Луханди действително дава обикновен отговор на обикновен въпрос? Сложил съм в торбата малко лекарство за астматици. Майната й, хич не ми пука. Ханди се засмя. О, за оная, дето гълта въздух. Същинска напаст, арт. Как може човек изобщо да заспи, когато тази малка кучка се дави? И малко хартия и писалки. В случай, че момичетата искат нещо да ви кажат. Тишина. Потър и Лебоу се спогледаха. Дали се сърдеше заради хартията? Не, просто разговаряше с някого там вътре. Гледай съзнанието му да е заето, да се отклони от заложничките, от Стиви. Как работят ония лампи? Попита Потър. Добре. Ама ония, дето ги имате отвън, са гадни. Може ли да ги гръмна? Знаеш ли колко струват? Ще ми ги удържат от заплатата. Олдс беше вече на 50 ярда, вървеше бавно и стабилно. Потър погледна Тоби, който кимна и натисна бутони на апарата HP. Значи си падаш по Макдоналдс, Лу? Големите мак, те са най-хубави. Откъде пък знаеш? Саркастично попита Ханди. Басирам се, че никога не си се хранил по такива места. Анджи му показа вдигнат палец и Потър кимна доволен. Беше добър признак, когато похитител се обръща към посредника. Процесът на психическо пренасочване беше в ход. Познай, Лу. Сега ще ядеш точно това, което вечерях два пъти миналата седмица. Е, без пържените зеленчуци. Но наистина си взех и млечен шейк. Ванилов. Смятах, че вие, разните там агенти, всяка вечер си угаждате като гастрономи. Пържоли и омари. Шампанско. После се чукаш с хубавата агентка, дето работи за тебе. Хамбургер с бекон и сирене, без всякакво вино. О, и вместо секс поисках втора порция пържени картофки. Много ги обичам. В слабото отражение от прозореца Потър съзираше, че Бът се е вторачил в него и като че ли не вярва на това, което чува. И ти ли си дебел като това момиче, дето го държа за свинската ръчичка? Имам излишен някой и друг килограм. Може би и повече. Олдс бе на 50 фута от вратата. Потър искаше да проучи какво още Ханди обича или не понася. Но бе предпазлив. Усещаше, че може да раздразни Ханди. Съществува един способ при барикадни ситуации, при който похитителят непрекъснато бива изнервен, атакуват го с лоша музика или му правят номера с отоплението, става ту много горещо, ту студено. Потър не вярваше в този подход. Бъди твърд, но установи някакво разбирателство. Ханди бе твърде тих. Какво го разсейваше? За какво мислеше? Необходимо ми е повече влияние. Това е проблемът, сети се Потър. Не мога да овладея ситуацията далече от него. Ще те попитам нещо, Лу. Времето е доста необичайно за юли. Сигурно там вътре е студено. Искаш ли да ви дадем някакви нагреватели или нещо подобно? Потър предположи, не, имаме доста тела, с които да се стоплим. Но Ханди отвърна само. Може би. Колко студено ще стане тази нощ? Отново бе много логичен и делови. А зад думите бе загатнато, че вероятно се готви за дълга обсада. Това можеше да даде на Потър шанса да удължи някои от крайните срокове на Ханди. Той надраска тези впечатления на листче и го бутна към Хенри Дебол, за да ги въведе. Казаха ми, че ще бъде ветровито и студено. Ще си помисля по въпроса. Я чуй гласа му, мислеше си Потър. Звучи толкова разумно. Какъв извод да направя? Понякога е като нафукан смелчага, друг път звучи като застрахователен агент. Потър стрелна с очи схемата на скотобойната. 12 жълти знака, всеки представляващ похитител или заложник, бяха забодени в сградата на схемата. Накрая, надяваше се Потър, те щяха да бъдат поставени на точните места, където всеки един бе разположен. В момента те бяха струпани малко встрани. Лу, там ли си? Естествено, че съм тук. Къде да ходя на майната си? Да препускам по шосето към Денвър ли? Не те чух да дишаш. Стих, смразяващ глас Ханди каза. Това е, защото съм призрак. Призрак ли? Поде Потър. Промъквам се безшумно като котка зад тебе, прерязвам ти гърлото и изчезвам, преди кръвта ти да капне на земята. Ти си мислиш, че съм в тая сграда, в скотобойната, право в която гледаш сега. Но не съм. Къде иначе ще бъдеш? Може би се приближавам зад тебе, в оня ваш фургон. Виждаш ли, аз знам, че си в оня камион е и там. Гледаш през прозореца. Може би съм точно пред твоя прозорец.
Може да съм в оная туфа трева, дето тък му сега прекосява вашия човек и ще му забие нож в топките, когато минава. А може би аз съм в скотобойната с тебе, Лу. Полза. Потър предположи, че ще се разсмее. Така и стана, громогласен смях. Взехте ли ми много пържени картофи? Да. Обикновени и наскара. Стиви Олт стигна сградата. Значи, тип-топ. Някой ни идва на гости. Имам картина, прошепна Тоби. Той затъмни осветлението в фургона. Мъжете се обърнаха към екрана, на който се предаваше картина от камерата над дясното ухо на Стиви Олт. Изображението не бе добро. Вратата на скотобойната се отвори съвсем малко и предметите вътре, тръби, машини, маса, бяха разкривени от блясъка на лампите. Единствената личност, която се виждаше, бе Джослин, като силует, закрила лицето си с ръце. Его го и вашето момче. Стиви. Мисля, че никога не съм застрелвал някого на име Стиви. Той изглежда дяволски притеснен. Което вероятно беше от цевта на пушка, която бавно се показа и се спря до главата на Джослин. Тя отпусна ръце в страни, мачкайки ги в юмруци. Звукът от нейното хленчене се понесе от високоговорителя. Потър се молеше снайперистката на Стилуел да успее да се въздържи. Видеокартината потрепери за момент. Пушката се насочи към Олтс, когато мъжки силует изпълни вратата. От микрофона, монтиран на духото на полицая, се разнесоха думите. Имаш ли пистолет? Различен глас от този на Ханди. Шепард Уилкокс, предположи Потър. Бонър би хвърлил далеч по-голяма сянка. Потър погледна надолу да се увери, че натиска правилните копчета, когато се превключи към слушалката на Стиви. Излъжи. Бъди настоятелен, но почтителен. Не, нямам. Ето това, което искахте. Храната. Сега, господине, бихте ли пуснали това момиче да си ходи? Полицаят говореше, без гласът му да потрепва. Добре, Стиви, справяш се добре. Кимни, ако Джослин изглежда добре. Картината леко се наклони. Непрекъснато и се усмихвай. Отново накланяне. Ханди попита Олтс. Имаш ли микрофон или камера? Бе се появил друг силует. На Ханди. Записвате ли ме? Внимавай, прошепна Потър. Няма да има размяна, ако кажеш да. Не. Ще те убия, ако разбера, че ме лъжеш. Не лъжа, твърдо каза Стиви, без колебание. Добре, добре. Сам ли си? Да не се е промъкнал някой там зад вратата? Не виждаш ли? Сам съм. Как е момичето? Не виждаш ли? Подигравателно го имитира Ханди, приближавайки се за Уилкокс. Виждаше се ясно. Ето я. Сам се убеди. Нямаше никакво движение, за да я освободят. Пуснете я, каза Стиви. Може да влезеш и да я вземеш. Не. Пуснете я. Носиш ли бронирано облекло? Под ризата си, да. Може би трябва да ми го дадеш. Май на нас ще ни трябва повече, отколкото на тебе. Как така? Рече Стиви. Гласът му вече не бе така твърд. Щото няма да ти върши работа. Ами че можем да те гръмнем в лицето, да те съблечем и ще си също толкова смъртъв, както ако те застреляме в гръб, когато се отдалечаваш. И така, какво ще кажеш, ще ни го дадеш ли сега? Ще намерят видеокамерата и радиопредавателя, ако той предаде ризницата. Вероятно ще го убият на място. Потър прошепна. Кажи му, че сме имали уговорка. Имахме уговорка, твърдо рече Олтс. Ето ви храната. Искам това момиче. И го искам сега. Последва пауза, изглеждаща безкрайна. Сложи я на земята, най-после каза Ханди. Картината на екрана се наклони, когато Олтс остави торбата. Ала все още полицаят държеше главата си изправена и насочена точно в процепа на открехнатата врата. За съжаление контрастът бе твърде силен. Агентите в фургона фактически нищо не можеха да видят навътре. Ето, изграчи гласът на Ханди, вземи си мис Пиги. Хайде, върви да пишкаш, май ще правиш пиш-пиш чак до вкъщи. Смях от няколко гласа. Ханди се отдръпна от вратата. Престанаха да виждат и него, и Уилкокс. Дали някой от тях не бе вдигнал пистолет, за да стреля? Ей, миличка, рече Олтс. Не се безпокой, всичко ще се оправи. Той не трябва да й говори, промърмори Анджи. Хайде да се поразходим, какво ще кажеш? Да видиш мама и татко? Лу, извика Потър в телефона, изведнъж загрижен, че похитителите вече не се виждат. Нямаше отговор. На останалите в фургона той промълви, не му вярвам.
По дяволите, не му вярвам. Лу? Линията е все още включена, обади се Тоби. Той не е затворил. Потър каза на Оутс. Не й говори нищо, Стиви. Може да изпадне в паника. Екранът се наклони в отговор. Тръгвай. Излез зад нешком. Движи се бавно. После мини зад момичето, обърни се и веднага тръгвай. Дръж главата си изправена, за да може каската да прикрива колкото се може повече от врата. Ако те прострелят, метни се върху момичето. Ще заповядам прикриващ огън и ще те измъкнем веднага. Слаб объркан шепот се чу от говорителя. Но нямаше друг отговор. Изведнъж видео екранът сякаш полудя. Лунна светлина, раздвижиха се сенки и разкривени образи. Не. Долетя гласът на Оутс. После се чу силно изсумтяване, последвано от стон. Той е на земята, каза Бът, който гледаше с бинокъл през прозореца. О, господи! Божичко! Извика Дерек Елп, вторачил се във видеомонитора. Не бяха чули изстрели, но Потър вече си мислеше, че Уилкок се застрелил момичето в главата с пистолет с шумозаглушител и сега стреля едно след друго към Оутс. Екранът бясно танцуваше с неясни ивици и проблясъци. Лу! Извика Потър в телефона. Лу, там ли си? Погледни! Извика Бът, посочвайки през прозореца. Не беше това, от което Потър се боеше. Джослин явно бе изпаднала в паника и бе скочила напред. Едрото момиче бе ритнало от силно в гърба. Джослин сега се носеше над тревата към първата редица полицейски коли. От се претърколи и се изправи на крака и хукна след нея. Потър започна да натиска още копчета. Лу! Той натисна пак по командното табло, активирайки радиовръзката с Дин Стилуел, който наблюдаваше през нощен телескопичен мерник заедно с снайперист до себе си. Дин! Извика Потър. Да, сър. Виждаш ли нещо вътре? Не много. Вратата е отворена само на около един фут. Зад нея има някой. Прозорците. Все още няма никой на тях. Джослин, въпреки наднорменото си тегло, спринтираше като олимпийка право към командния фургон, размахвайки ръце с отворена уста. Оутс догонваше момичето, но и двамата представляваха удобни мишени. Кажи на снайперистката, рече Потър, отчаяно оглеждайки прозорците на скотобойната, да свали предпазителя. Дали да заповяда да стреля? Да, сър. Почакайте. Ето го Уилкокс. Вътре на около 5 ярда от прозореца. Държи пушка и се цели. О, господи, мислеше си Потър. Ако снайперистката го застреля, Ханди със сигурност ще убие една от заложничките като възмездие. Дали той ще стреля или не? Може би Уилкокс просто се е паникьосал, не знае какво става. Агент Потър. Обади се Стилуел. Приготви се. Да, сър. Уилкокс е в мерника на Криси. Тя е готова. Казва, че не може да не го улучи. Кръстчето е точно върху челото му. Да, не. Почакай, рече Потър. Дръжте го на прицел. Да, сър. Джослин бе на 30 ярда от фабриката, Оутс близо зад нея. Чудесни мишени. Един откос от 12 калибров заряд би им прерязал краката. Облян в пот, Потър натисна с всичка сила две копчета. В микрофона той каза. Лу, там ли си? Чуваше се прашене, или дишане, или лудо сърцебиене. Кажи, че има отбой, изведнъж нареди Потър на Стилуел. Не стреляйте. Каквото и да стане, не стреляйте. Да, сър, отвърна Стилуел. Потър се надвеси напред, почувства как главата му се удари в хладното стъкло на прозореца. С два скока Стиви Оутс сграбчи момичето и го смъкна надолу. Ръцете и краката на Джослин се размятаха и двамата се претърколиха зад височинката и вече не се виждаха откъм скотобойната. Бут шумно въздъхна. Слава богу, промълви Франсес. Анджи нищо не каза, но Потър забеляза, че ръката й се бе отклонила към пистолета и сега здраво го стискаше. Лу, там ли си? Извика той. После пак. Разнесе се пукане, сякаш опаковаха телефона в шумяща хартия. Не мога да приказвам, Арт, рече Ханди с пълна уста. Време е за вечеря. Лу. Чу се прищракване и настъпи тишина. Потър се отпусна на облегалката на стола и разтърка очи. Франсес изръкопляска, след нея и Дерек Елп. Моите поздравления, тихо каза Лебол. Първата размяна. Мина успешно. Бът бе пребледнял. Той бавно издиша задържания въздух. Божичко. Добре, нека не се радваме чак толкова много, рече Потър.
Имаме само 1 час и 45 минути преди първия ни краен срок за хеликоптера. От всички хора в фургона единственото Абигейл изглеждаше разтревожен. Артър Потър, нали си беше бездетен, веднага го забеляза. Какво има, Тоби? Младият агент натисна няколко бутона на своя апарат Хюлит Пакърт и посочи екрана. Ето твоята графика според стресовия анализатор на гласа, Артър. По-ниска степен на тревожност от нормалната за събитие с умерено напрежение. Умерено ли? Промърмори Бът, облещи очи. Добре, че не си анализирал моя глас. А ето и средните данни на Ханди за цялата размяна. Той потупа по екрана. Линията бе почти хоризонтална. Той бе на вратата с дозина пушки, прицелили се в сърцето му и това копеле е било почти толкова напрегнато, колкото и повечето хора, когато си купуват чаша кафе в кварталната закусвалня. 3.13 след обед, тя не усети тупване от изстрели или вибрации от писък, които да отекват в гърдите й. Благодаря, благодаря, благодаря. Дебеланката Джослин бе спасена. Мелани се сгуши с близначките в дъното на кланицата. Техните дълги кестеняви коси, мокри от сълзи, бяха залепнали по лицата им. Тя погледна голата крушка, която едва-едва възпираше смазващите вълни на външния свят да не я унищожат до смърт. Пръстите й пак нервно увиваха кичур коса, формата на дланта бе загрея. Думата, означаваща блясък. Знакът за светлина. Неясно движение наблизо. Огромното туловище на брадясалия глиган, дъвчещ хамбургер, се гневеше нещо на невестулката. Той изкряска няколко думи, почака за отговор, не получи никакъв и пак извика нещо. Мелани не можа да разчете нито една дума от техния разговор. Колкото по-емоционално се държаха хората, толкова по-накъсани и бързи ставаха думите им, правейки ги почти неразбираеми. Сякаш точно когато бе най-важно думите да се кажат ясно, не можеше да има яснота. Приглаждайки късата си коса, невестулката остана невъзмутим и гледаше глигана, като се подхилкваше. Като истински кълбой, помисли си Мелани. Той е жесток колкото и другите, но е смел и има достоинство и тъй като това са добри качества дори и при лоши хора, значи има нещо добро в него. Брут се появи и глигана изведнъж спря да говори, грабна пакет пържени картофи с дебелата си ръка и се отдалечи в предния край на скотобойната, където седна и започна да пъха храна в мръсната си брада. Брут държеше хамбургер, увит в салфетка. Той все го гледаше по един забавен начин, сякаш за първи път ядеше подобно нещо. Той отхапа малко и внимателно го сдъвка. Приклекна на прага на кланицата и надзърна към момичетата и учителките. Мелани улови за миг погледа му и усети как кожата й пламва от паника. «Хей, госпожице», рече той. Тя бързо сведе поглед. Стомахът й се преобърна. Усети тупване и вдигна уплашено очи. Той бе плеснал по пода до нея. От джоба на ризата си той извади малка синя кутийка и я метна към нея. Беше инхалатор за астматици. Тя бавно го отвори и го подаде на Беверли, която лакомо започна да вдишва лекарството. Мелани се обърна към Брут и се канеше да изрази с устни благодаря, но той се бе извърнал настрани, отново вторачил поглед към госпожа Харстрон, която бе изпаднала в нов истеричен пристъп на плач. Той нещо не е ли? Тя. Все не престава. Как мога да разбера думите му, щом не го разбирам самия него? Я го виж, навел се е там и зяпа как горката жена плаче. Дъвче ли, дъвче, стая проклета полуусмивка. Не е възможно някой да е толкова жесток. Или може би го разбирам? Мелани чува друг познат глас. Значи вече ще си бъдеш вкъщи. Стани, безмълвно се ядосваше тя на другата учителка. Престани да плачеш. Стани и направи нещо. Помогни ни. Ти трябва да ръководиш нещата. Значи вече ще си бъдеш. Изведнъж сърцето й се вледени и гняв замени страха й. Гняв й. Какво друго? В нея забушува неясен огън. Очите й срещнаха тези на Брут. Той бе спрял да яде и я гледаше. Клепачите му изобщо не помръдваха, но тя усещаше, че той измига, сякаш знаеше какво точно тя си мислеше за госпожа Харстрон и че същото му бе хрумнало и на него. За един кратък миг злощастната жена бе обект на непростима, обща подигравка. Отчаяна, тя усети как гневът изчезва, изместен от страха. «Престани да ме гледаш», безмълвно го молеше тя. «Моля те!» Тя сведе глава и плачейки, започна да трепери. И по този начин тя направи единственото, което можеше, което бе сторила по-рано, затваряйки очи, свеждайки глава, тя отпътува надалече.
към мястото, на където бе избягала от скотобойната преди това. Тайното и местенце, нейната музикална стая. Това е стая с тъмно дърво, гоблени, възглавници, задимен въздух. Без прозорци. Външният свят не може да влезе тук. Ето един клавесин, изваян от палисандрово дърво, с цветенца и филиграни, с инкрустирана слонова кост и абанос. Южноамериканско беримбал, комплект златни вибрафони, китара от преди войната. Тук стените са такива, че да отразяват собствения глас на Мелани, който представлява амалгама от всички инструменти в оркестъра. Мецо-сопрани, колоратурни сопрани и алти. Това е място, което никога не го е имало и няма да го има. Но то бе спасението на Мелани. Щом подигравките в училище ставаха непоносими, щом не можеше да схване какво някой и казва, щом си помисляше за нещата в света, които никога нямаше да преживее, нейната музикална стая бе единственото място, в което тя се чувстваше в безопасност и се успокояваше. Забравяйки близначките, задъхващата се Беверли, риданията на полувцепенената госпожа Харстрон, ужасния мъж, който я наблюдаваше така, сякаш се подхранваше от чуждата мъка. Забравяйки смъртта на Сузан и своята собствена, която вероятно бе съвсем близо. Мелани, седнала на удобната кушетка в тайното си местенце, си мисли, че не иска да бъде сама. Тя има нужда от някой до нея. Някой, с когото да говори. С когото да споделя човешки слова. Кого да си покани. Мелани мисли за своите родители. Но тя никога не ги е канила тук преди. Приятели от Лорант Кларк, от Хебрън, съседи, ученици. Но когато си мисли за тях, се сеща за Сузан. Понякога тя кани музиканти и композитори, хора, за които е чела, макар и никога да не е чувала тяхната музика. Емили Харис, Бони Райт, Гордън Бок, Патрик Бол, Моцарт, Сам Барбър. Разбира се, Лудвиг. Ралф Вон Уилямс. Никога Вагнер. Малер дойде веднъж, но не стоя дълго. Брати бе редовен посетител в музикалната стая. Всъщност, за известно време Дани бе единственият и посетител, защото той май беше единственият член от семейството, който не бе съкрушен от нейния недък. Родителите й се мъчеха да я обградят с внимание, държаха я у дома, не я пускаха да излиза в града сама, икономисваха пари за частни учители в къщи, втълпяваха и опасностите за това, нали разбираш, състояние, като през цялото време избягваха всякакво споменаване на глухотата й. Дани не се примиряваше с нейната боязен. Той профучаваше към града на своята Honda 350 заедно с сестра си, седнала зад него. Тя носеше черна каска с нарисувани огнени криле. Преди слухът и съвсем да изчезне, той я водеше на кино и вбесяваше публиката, като на висок глас и повтаряше репликите от екрана. За най-голямо възмущение на своите родители момчето ходеше из къщи, носейки шумозаглушители за авиомеханици само за да разбере какво изпитва тя. Бог да го благослови, Дани дори научи основните жестове и показа някои фрази, за които тя дори не знаеше естествено, такива, каквито не би повторила в компанията на възрастни глухи, макар че по-късно те щяха да изпечелят голямо уважение сред училищния двор на Лорант Кларк. Ах, ела Дани! Откакто стана катастрофата миналата година, сърце не й даваше да го покани отново. Сега тя се опитва, но не може да си го представи там. А днес, отваряйки вратата, тя намира един мъж на средна възраст с посивяла коса, облечен в не особено елегантно тъмно-синьо сако и очила с черни рамки. Мъжът от полето пред скотобойната. Дюлеепе. Кой друг, ако не той? Здравей, казва той с глас като кристално звънче. Здравей. Тя си представя как той взема ръката и я целува, до някъде плахо, до някъде решително. Ти си полицай, нали? Пита го тя. Да, казва той. Тя не го вижда така ясно, както би желала. Силата на желанието е безгранична, ала тази на въображението не е. Знам, че това не е името ти, но може ли да те наричам Дюлеепе? Естествено, че е съгласен, нали е джентълмен. Може ли малко да си поговорим? Точно това ми липсва най-много, разговорите. Щом веднъж заговориш на някого, обсипвайки го с думи и чувствайки неговите в твоите уши, жестовият език вече престава да е същият. Разбира се, да поговорим. Искам да ти разкажа една история. За това как осъзнах, че съм глуха. Моля. Той изглежда искрено заинтригуван. Мелани бе мечтала да стане музикантка, казва му тя. Още от 4 или 5 годишна възраст.
Не бе гениална, но наистина притежаваше дарбата на безупречен музикален слух. Класическа музика, келтска или кънтри, тя обичаше всичко. Щом веднъж чуеше някаква мелодия, можеше по памет да я изсвири на домашното пиано Ямаха. А после? Разкажи ми за това. Когато бях на 8 или почти на 9 години, отидох на концерт на Джуди Колинс. Мелани продължава. Тя изпя без инструментален съпровод една песен, която никога не бях чувала. Беше нещо натрапчиво. Съвсем навреме, точно тази мелодия започна да звучи от келтска арфа през въображаемите тонколони в музикалната стая. Брат ми имаше програмата на концерта и аз се наклоних към него и го попитах как се казва тази песен. Той ми каза, че е гробът на момичето. Дюла Епе казва. Никога не съм чувал за нея. Мелани продължава. Исках да я изсвира на пианото. Това беше. Трудно е да се опише. Просто едно чувство, нещо, което трябваше да направя. Трябваше да науча песента. В деня след концерта помолих брат си да се отбие в музикален магазин и да ми купи някои ноти. Той ме попита за коя песен. Гробът на момичето, казах му аз. Каква е тази песен? Попита той и се намръщи. Аз се засмях. От концерта, глупчо. Песента, с която тя завърши концерта. Ти ми каза заглавието й. Тогава той се разсмя. Кой е глупчо? Гробът на момичето ли? За какво говориш? Онова беше Божията милост. Старата евангелска песен. Това ти казах. Не, бях сигурна, че съм го чула да казва гробът на момичето. Бях категорична. И тогава осъзнах, че се накланям към него, за да го чуя и когато някой от двама ни се извърнеше, изобщо не чувах какво ми казва той. И че когато го гледам, се взирам само в устните му, никога в очите или в друга част на лицето му. По същия начин гледах всички, с които бях разговаряла през последните 6 или 8 месеца. Изтичах право в музикалния магазин в центъра на града, на 2 мили от къщи. Бях толкова отчаяна, трябваше да разбера. Бях сигурна, че брат ми ме дразни и го ненавиждах за това. Заклех се, че ще му го върна. Втурнах се към раздела за фолк и прегледах албумите на Джуди Колинс. Беше вярно. Божията милост. След 2 месеца ми поставиха диагнозата – загуба на слух от 50 децибела в едното ухо и 70 в другото. Сега е около 90 и в двете. Много съжалявам, казва Дюла Епе. Какво е станало с слуха ти? Инфекция. Била разрушила власинките в ухото ми. И нищо ли не може да се направи? Тя не му отговаря. След малко казва. Мисля, понечва тя, че ти си глух. Глух ли? Аз. Той се усмихва неловко. Но аз чувам. О, можеш да си глух, но да чуваш. Той изглежда объркан. Глух, но чуващ, продължава тя. Знаеш ли, ние наричаме хората, които чуват, другите. Но някои от другите са по-скоро като нас. Какви хора са те? Пита той. Дали за него е чест да бъде включен? Тя смята, че е чест. Хора, които живеят според собствените си сърца, отвръща Мелани, а не според чужди. За момент тя се чувства смутена, защото не е сигурна дали винаги се вслушва в своето сърце. Започва да звучи произведение на Моцарт. Или на Бах. Тя не е сигурна какво точно. Защо инфекцията не се бе проявила една година по-късно? Като си помисля за всичката музика, която бих могла да изслушам за 12 месеца. Господи, баща й надуваше високоговорителите в фермата с разни леки мелодии. От биографията ми може да се научи, че съм отгледана с Пърли Шелс, Том Джонс и Бари Манилоу. Има и друго, което трябва да ти кажа. Нещо, за което на никого не съм говорила. Бих искал да го чуя, любезно казва той. Но в този миг той изведнъж се изгубва. Мелани ахва. Музикалната стая изчезва и тя е отново в скотобойната. Тя отваря широко очи, оглежда се, очаквайки да види как Брут се приближава. Или как Глигана крещи и беснее срещу нея. Но не, Брут го няма. А Глигана е седнал сам край стаята и ми яде, с нелепа усмивка на лицето. Какво я бе измъкнало от музикалната стая? Вибрация от звук? Или светлината? Не, беше миризма. Някакъв полъх я бе събудил от нейните фантазии. Но на какво? Нещо, което тя долови сред мириса на мазна храна, чипс, сода, тела, бензин, масло, ръждясали метали, стара кръв, гранясала мазнина и стотици други миризми. И тя ясно го позна. Силно, остро ухание.
Момичета, момичета, започна тя енергично да жестикулира към ученичките. Искам да ви кажа нещо. Глигана се обърна към тях. Забеляза знаците. Усмивката му веднага изчезна и той се изправи на крака. Изглежда крещеше, спри това. Престани. Той не иска да си говорим с знаци, бързо изобрази Мелани. Преструвайте се, че си играем на форми на ръцете. Мелани харесваше едно нещо в културата на глухите, любовта към думите. Аже, американският жестов език, беше език като всеки друг. Всъщност, това беше петият най-използван език в Америка. Думите и фразите в аже можеха да бъдат накъсани на по-малки структурни единици, форма на дланта, движение и връзка на ръката с тялото, също както говоримите думи могат да се раздробят на срички и фонеми. Почти всички глухи хора си играеха на думи. Глигана вилнееше нещо към нея. Какво? Майната ти. Със. Ръцете на Мелани започнаха страшно да треперят. Тя успя да напише върху праха на пода, игра. Ние си играем. Виждаш ли? Правим форми с ръцете си, форми на разни неща. Какви неща? Това е игра на животни. Тя означи думата глупак. Супънати показалец и среден пръст, като пето римско, формата смътно напомняше на зайче. Какво? Това? Зайче, написа тя. Близначките сведоха бързо глави, кикотейки се. Зайче. Хичне. Шибано зайче, рече той. Моля те, нека си играем. Това не пречи. Той погледна Кили, която обозначи ти си лайно. Тя усмихнато изписа върху праха, това беше хипопотам. Съвсем откачили. Глигана се върна към пържените си картофи и сода. Момичетата изчакаха, докато той се скри от погледа им и после се обърнаха очаквателно към Мелани. Кили, която вече не се усмихваше, рязко попита. Какво имаш да казваш? Ще измъкна всички ни от тук, обясни с знаци Мелани. Ето какво. Артър Потър и Анджи Скапело се готвеха да разпитат Джослин Уайдърман, в момента предлеждана от лекарски екип, когато чуха първия изстрел. Беше леко пукане и далеч не толкова тревожно, колкото настойчивият глас на Дин Стилуел, разнесъл се от говорителя над главите им. Артър, имаме проблем тук. Ханди стреля. По дяволите. Има някой в полето. Преди дори да надникне навън, Потър натисна бутона на микрофона и заповяда. Кажи на всички, без ответен огън. Да, сър. Потър отиде при Анджи и Чарли Бът до жълтеникавия прозорец на фургона. Това копеле, прошепна Бът. Нов изстрел дойде от към скотобойната и куршумът разцепи кол от гниещата дървена ограда, точно до мъж в тъмен костюм на около 60 ярда от командния фургон. Голяма носна кърпа, несъмнено доста скъпа, се издуваше около вдигнатата дясна ръка на нарушителя. О, не, прошепна изумено Анджи. Сърцето на Потър се сви. Хенри, в твоето досие на заместник главния прокурор е пропуснато да се спомене, че е съвсем луд. Ханди стреля отново, улучвайки камък точно за Роланд Маркс. Заместник главният прокурор се спря, настръхнал. Той отново развя кърпичката. Бавно продължи към скотобойната. Потър натисна бутона за свързване. Докато телефонът звънеше непрестанно, той промърмори. Хайде, Лу. Никакъв отговор. Гласът на Дик Стилуел се разнесе от тон колоната. Артър, не знам какво да правя. Някой тук смята, че това е. Това е Роланд Маркс, Дин. Той говори ли нещо на Ханди? Като че ли му крещи? Не го чуваме. Тоби, разполагаш ли все още с ония големи уши? Младият агент произнесе нещо в подвижния си микрофон и натисна няколко копчета. След секунди печалният, но силен вой на вятъра изпълни фургона. После се чу гласът на Маркс. Лу Ханди, аз съм Роланд Маркс, заместник главен прокурор на щата Канзас. Мощно изпукване от изстрел, прекомерно усилено, гръмна в фургона. Всички трепнаха. Тоби прошепна. Другото голямо ухо е в скотобойната, но нищо не чуваме. Естествено. Защото Ханди нищо не казва. Защо да говори човек, когато може да се наложи чрез куршуми? Лошо, промърмори Анджи. Отново гласът на Маркс. Лу Ханди, това не е номер. Искам да предадеш момичетата и да ме вземеш вместо тях. Господи, прошепна Бът. Нима това ще направи. Изглеждаше доста впечатлен и Потър едва се сдържа да не погледне навъсено капитана от щатската полиция. Нов изстрел, по-близо. Маркс подскочи встрани. За Бога, Ханди, се дочу отчаяният му глас.
пусни уния момичета да си вървят. И през цялото време телефонът вътре в скотобойната непрекъснато звънеше. Потър заговори в микрофона на радиопредавателя. Дин, много ми е неприятно, но трябва да го спрем. Повикай го по мегафона и се опитай да го върнеш. Ако той не дойде, изпрати двама души. Ханди просто си играе с него, каза Бът. Струва ми се, че няма реална опасност. Ако искаха, досега можеха лесно да го застрелят. Не за него се безпокоя, рязко се сопна Потър. Какво? Анджи рече. Ние се мъчим да изкараме навън заложници, а не да вкарваме. Той много ни усложнява задачата, каза кратко Потър, без да обяснява ужасната грешка, която вършеше сега Маркс. Звиещ рикошет един куршум раздроби камък до крака на прокурора. Маркс остана прав. Той се обърна и се заслуша в Дин Стилуел, чийто глас се прихващаше от голямото ухо и се препредаваше в фургона. За голямо облегчение на Потър, шерифът не се смущаваше от авторитета на този човек. Ей вие там, Маркс, трябва веднага да се прикриете, в противен случай ще бъдете арестуван. Върнете се насам. Трябва да ги спасим. Гласът на Маркс изпълни фургона. Звучеше решително, но ужасено и за един кратък миг Потър изпита съчувствие към него. Нов изстрел. Не, сър. Не разбирате ли? Ще бъдете арестуван. Потър се обади на Стилуел и го похвали, че се справя страхотно. Кажи му, че правейки това, излага на опасност момичетата. Гласът на шерифа, смесвайки се с силния вятър, предаде това съобщение. Не, аз ще ги спася. Извика Маркс и пак тръгна напред. Потър отново се опита да позвани по телефона. Без отговор. Добре, Дин. Иди да го върнеш. Без прикриващ огън, при каквито и да е обстоятелства. Стилуел въздъхна. Да, сър. Имам доброволци. Надявам се, че не греша, но разреших да му пръснат лютив спрей, ако се съпротивлява. Пръснете му веднъж и от мое име, промърмори Потър и се обърна да наблюдава. Двама полицаи с армирано облекло и каски се отделиха от редицата дървета и приведени, тръгнаха през полето. Ханди стреля още няколко пъти. Той не бе забелязал полицаите и се целеше само около Маркс, като изстрелите бяха все на косъм от него. Но един от куршумите удари камък и рикошира нагоре, разбивайки предното стъкло на полицейска кола. Двамата полицаи се движеха ниско до земята, тичайки перпендикулярно на входа на скотобойната. Техните хълбоци и крака бяха лесни мишени, ако Ханди поискаше да се покаже злонамерен и да пусне малко кръв. Потър се намръщи. Единият от мъжете му се стори познат. Кои са тия полицаи? Потър попита Стилуел. Не е ли единият Стиви Оутс? Да, сър. Потър въздъхна тежко. Той току-що се върна от задача, Дин. Какво си мисли той? Ами, сър, той пак искаше да тръгне. Много настояваше. Потър само поклати глава. Маркс сега беше само на 40 ярда от скотобойната, двамата полицаи се приближаваха бавно, пълзейки през степната трева. Маркс ги видя и им извика да се махат. Сър, разнесе се от високоговорителя, Потър позна гласа на Оутс, заповядано ни е да ви върнем обратно. Майната им на вашите заповеди. Ако ви е грижа за тия момичета, просто ме оставете на мира. Чу се далечен смях, уловен от голямото ухо. Не улучих, отекна гласът на Ханди, понесен от вятъра. Нов оглушителен гърмеж. Във въздуха хвръкна камък до един от полицаите. И двамата залегнаха по корем и започнаха да пълзят като войници към заместник прокурора. Маркс, извика задъхано Оутс. Ще ви върнем обратно, сър. Вие пречите на федерална операция. Маркс се обърна назад. Какво ще направиш, за да ме спреш, полицай? Та ти работиш за мен. Не го забравяй. Шериф Стилуел ме упълномощи да използвам всичко възможно, за да ви спра, сър. И смятам да го направя. Ти си по посока на вятъра, синко. Пръснеш ли ме с нещо, единствено ти ще получиш пълна доза от него. Ханди отново стреля. Куршумът разцепи стар кол на 2 фута от главата на Оутс. Затворникът, все още в игриво настроение, се смееше силно. Господи, промърмори някой. Не, сър, спокойно каза Оутс, заповедта е да ви прострелям в крака и да ви довлека обратно. Потър и Лебоу втрещено се спогледаха. Посредникът трескаво натисна бутона за предаване. Той импровизира, нали, Дин? Да, несигурно отвърна Стилуел. Но. Той звучи доста решително. Всъщност, как мислите? Потър наистина трескаво мислеше.
Дали ще го направи? Попита Лебон. Потър свира мене. Анджи каза. Извадил е пистолета си. Отс се целеше съвсем сериозно в долните крайници на Маркс. Е, това май започва да става истинска катастрофа, помисли си Потър. Сър, извика Отс, не мога да не ви улуча. Отличен стрелец съм и сега ще ви сваля на земята. Заместник прокурорът се поколеба. Вятърът отвя носната му кърпа. Тя се вдигна на няколко фута над главата му. Изстрел. Този път куршумът на Ханди улучи бялата кърпа. Тя отлетя надалече. Отново, с помощта на голямото ухо, се чу далечният смях на Ханди. Маркс погледна назад към скотобойната. Извика. Ти си копеле, Ханди. Да му изгниеш фада. Още смях, или може би това бе само вятърът. Изправен, заместникът на главния прокурор тръгна обратно през полето. Сякаш се разхождаше в собствения си заден двор. Потър бе доволен да види, че Стиви Олтс и неговият партньор се промъкват ниско, подобно на териери, под прикритието на гъстата, разлюлявана от вятъра трева. Ти можеше всичко да провалиш, сопнато каза Артър Потър. Какво, по дяволите, си мислеше? Той трябваше да вдигне глава, за да погледне Маркс в очите. Мъжът бе висок, доста над 6 фута, но имаше чувството, че говори на някое сополиво хлапе, хванато да върши бели. Заместник главният прокурор започна твърдо. Аз смятах. Никога не се разменят заложници. Целият смисъл на преговарянето е те да бъдат омаловажени. А ти, все едно, че му казваш, ето мена, струвам повече от всички тия момичета, взети заедно. Ако той те бе хванал, задачата ми щеше да стане невъзможна. Не виждам защо, реагира Маркс. Защото, каза Анджи, един заложник като вас би подсилил поне 100 пъти неговото чувство за власт и давление. Той би увеличил исканията си, без да отстъпва от тях. Никога нямаше да го накараме да се съгласи на нещо приемливо. Все си мислех за ония момичета там вътре. Какво ли преживяват? Той никога нямаше да ги пусне. Аз щях да го убедя. Лебо завъртя очи нагоре и продължи да въвежда инцидента. Потър каза. Няма да те арестувам. Той премисли и реши, че произшествието би станало твърде деликатен въпрос. Но ако отново се намесиш по някакъв начин в тази обсада, ще го направя и ще гледам главният прокурор на САЩ да те вкара в затвора. За най-голямо удивление на Потър Маркс изобщо не се разкайваше. Духовитата фасада бе изчезнала наистина, но той изглеждаше по-скоро ядосан, че Потър му е попречил да изпълни намерението си. Ти следваш сляпо буквата на закона, Потър. Масивният показалец сочеше безцеремонно към агента. Но там нищо не пише за психопат, който убива деца просто за кеф. Звънна телефон. Лебо го вдигна и каза на Потър. Джослин има благоприятно медицинско заключение от лекарите. Тя е добре. Искаш ли да я разпиташ сега? Да, благодаря, Хенри. Кажи им да я изпратят тук. Също и Стиви Олтс. Към Маркс той се обърна, сега ще те помоля да напуснеш. Маркс закопча сакото на костюма си, поиступа праха от камъните, който го бе посипал, докато Ханди се упражняваше в стрелба по мишена. Той тръгна към вратата, мърморейки нещо. На Потър му се стори, че чува кръв по ръцете ти. Ала нямаше представа какви са останалите думи. 3:40 след обед, течаха ценни минути, а тя плачеше неудържимо. Анджи Скапело и Артър Потър седяха край Джослин и се мъчеха да изглеждат спокойни и вдъхващи увереност, докато вътрешно им се искаше да сграбчат момичето за раменете и да изцедят отговори от него. Нетърпеливостта, наказанието на Артър Потър. Той продължи да се усмихва и да кима утешително, докато пълничкото 12-годишно момиче плачеше ли, плачеше, подпряло с длани кръглото си за червено лице. Вратата се отвори и влезе Стиви Олтс, сваляйки каската си. Въпреки студа, косата му бе мокра от пот. Потър насочи вниманието си към полицая. Ти трябва да се оттеглиш за малко, Стиви. Да, сър, мисля, че ще го направя. Ония изстрели накрая бяха наистина, ами. Доста близичко. Сигурно бързо те отрезвиха, а? Да, сър. Така е. Кажи ми всичко, което видя при приближаването си там с храната. Както Потър бе очаквал, дори с помощта на видеофилма от камерата, закрепена на духото му, Олтс не можа да обясни нещо по-подробно за вътрешността на скотобойната. Някаква идея за психическото състояние на Ханди. Изглеждаше спокоен. Не беше нервен.
Сякаш си купува кафе в квартал на закусвалня. Някой пострадал. Не можах да видя. Лебо старателно въвеждаше оскъдната информация. Отс не си спомняше нищо друго. Потър посочи на разочарования офицер една добра новина, че не е видял кръв или трупове. Въпреки това съзнаваше, че собственото му лице не може да скрие неудовлетворението му. Той разбираше, че няма да успеят да измъкнат нещо ценно от 12-годишното момиче, което продължаваше да плаче и да увива късата си тъмна коса около пръсти с изгризани ногти. Благодаря, Стиви. Това е всичко за сега. О, имам един въпрос. Ти наистина ли се канеше да простреляш Маркс в кръка? Младежът стана сериозен, а после колебливо се усмихна. Единственото, което мога да кажа, сър, е, че нямаше да знам това, докато не дръпнех спусъка. Или ако се бях отказал. Зависеше от обстоятелствата. Иди да пинеш малко кафе, полицай, каза Потър. Да, сър. Потър и Анджи отново насочиха вниманието си към Джослин. Очите й бяха невероятно зачервени. Тя се бе сгушила в одеялото, което един от офицерите на Стилуел и бе дал. Най-после момичето се успокои достатъчно, за да може Потър да я разпита чрез полицайката Франсес Уайтинг. Посредникът забеляза, че докато Франсес движеше ръце елегантно и с стегнати жестове, тези на Джослин бяха по-неясни и тромави, сковани. Разликата, предположи той, между някой, говорещ гладко, и друг, който хъмка и заеква в речта си. Той за миг се почуди как ли жестикулира Мелани. Отривисто? Плавно? Тя не отговаря на въпросите ти, рече Франсес. Какво казва тя? Попита Анджи, запомняйки с живите си тъмни очи отделни фигури от знаците. Че иска своите родители. Те в мотела ли са? Потър попита Бът. Капитанът се обади по телефона и им каза. Ще бъдат там до един час. Франсес предаде на Джослин тази информация. Без да даде знак, че е разбрала, тя започна пак силно да плаче. Всичко е наред, окоръжително и каза Анджи. Посредникът погледна часовника си. Оставаше половин час до крайния срок за хеликоптера. Разкажи ми за мъжете, Джослин. За лошите мъже. Франсес размаха ръце и момичето най-сетне отговори. Тя твърди, че те са трима. Ония тримата там. Момичето сочеше към стената. Те са потни и миришат на лошо. Оня там, сочейки Ханди, е Брут. Той е водачът. Брут ли? Намръщи се Потър. Франсес зададе въпроса и изчака дългия отговор, по време на който Джослин посочи към всеки един от престъпниците. Така ги наричала Мелани, рече тя. Ханди е Брут. Шепо Илкокс е невестулката. Абона Редлигана. Полицайката добави, жесто мимиката е много метафорична. Например, Агне понякога се използва за нежен. Глухите често мислят с поетични термини. Тя има ли някаква представа къде точно са те в скотобойната? Попита той Франсес, а Анджи му каза. Говори директно към нея. Артър. Така ще бъде по-насърчително, ще я накара да се чувства повече като възрастна. И не забравяй да се усмихваш. Той повтори въпроса, усмихвайки се на Джослин, и Франсес преведе отговора й, докато тя сочеше няколко места близо до входа в голямото помещение, после докосна снимките на Ханди и Уилкокс. Тоби веднага премести байрачетата с техните имена. Лебо си отбелязваше. Джослин поклати отрицателно глава. Стана и ги премести по-точно. Тя изрази нещо към Франсес, която каза. Глигана, Бонър е в стаята с нейните приятелки. Джослин забоди байрачето на Глигана в голяма полукръгла стая на около 25 фута от входа на скотобойната. Тоби избута там всички байрачета на заложничките. Джослин акуратно пренареди и тях. Ето къде се намира всяка от тях, казва тя. Съвсем точно. Потър втренчи поглед в байрачето на Мелани. Джослин изтри сълзите си, после жестикулира нещо. Тя казва, че Глигана ги гледа през цялото време. Особено малките момичета. Бонър. Изнасилвачът. Потър попита. Има ли други врати или прозорци, които не са на схемата? Джослин я разгледа внимателно. Поклати глава. Сигурна ли си? Да. Видя ли някакво оръжие? Те всички имат оръжия. Момичето посочи хълбука на Тоби. Какъв вид са? Попита той. Тя сбърчи чело и посочи пак хълбука на агента. Имам предвид, такива ли са или имат барабани? Той се усети, че прави кръгообразен жест с пръста си. Револвери, бавно рече той. Джослин поклати глава.
Отново заговори с тромавите си ръце. Не, тя твърди, че те са черни автоматични. Също като този. Франсес се усмихна. Тя пита защо не е вярващ. Ти знаеш ли какво е автомат? Тя казва, че гледа телевизия. Потър се засмя и каза на Лебоу да запише нейното потвърждение, че те са въоръжени с три пистолета Глок или друго подобно оръжие. Без да я питат, Джослин съобщи, че имат две дозини кутии с куршуми. Кутии ли? Ей, толкова големи, рече Франсес, когато момичето раздалечи дланите си на около 6 инча една от друга. Жълти и зелени. За Ремингтън, обади се Лебоу. И пушки. Като тази. Три такива. Джослин посочи към пушка върху поставка в фургона. Някакви карабини. Потър махна към една М16, подпряна до стената. Не. Дяволски добре са се подготвили, промърмори Бът. Потър отстъпи на Анджи, която попита. Има ли някой пострадал? Не. Говори ли Ханди или Брут с някой по-специално? Имам предвид, с някоя от учителките или от момичетата? Не. Повечето време той само ни гледа. Това отново и припомни всичко и отново и потекоха сълзи. Ти се справяш чудесно, мила, рече Анджи, като стисна рамото на момичето. Успя ли да разбереш за какво си говорят тримата мъже? Не. Съжалявам. Не мога да чета добре по устните. А как е Беверли? Тя не може да диша добре. Но е имала и по-тежки пристъпи. Най-сериозният проблем е госпожа Харстрон. Помоли я да обясни. Франсес проследи с поглед ръцете и каза. По всичко личи, че тя има нервен срив. Била добре, преди да убият Сузан. Сега само лежала по гръб и плачела. Потър си помисли, те са без водач. Най-лошата ситуация. Могат да се паникьосат и да побегнат. Освен ако Мелани не поеме нещата под контрол. Как е Мелани? Тя само седи и гледа втренчено. Понякога затваря очи. Франсес се обърна към Потър. Това не е хубаво. Глухите никога не затварят очи в напрегнати ситуации. Зрението е тяхната единствена предупредителна система. Анджи попита. Не се ли карат мъжете помежду си? Джослин не знаеше. Изглеждат ли нервни? Доволни? Уплашени? Тъжни? Не са уплашени. Понякога се смеят. Лебоу въведе това в своя компютър. Добре, рече Потър. Ти си много храбро момиче. Сега можеш да отидеш при своите родители. 12-годишното момиче изтри нос в ръкава, но не си тръгна. Жестикулира несръчно нещо. Това ли е всичко, което искате да ме питате? Преведе Франсес. Да, можеш да си ходиш. Но момичето изрази още нещо. Тя пита, не искате ли да знаете за телевизора? И за другите предмети? Тоби, Лебоу и Бът извърнаха глави към Потър. Те имат и телевизор. Прошепна смаяно той. Франсес преведе и Джослин кимна. Откъде го имат? Беше в торбите при оръжията. Донесоха го. Малък е. Имат ли радио? Не видях такова нещо. Гледат ли много телевизия? Тя кимна. Какви други неща имат? Тя казва, че имат някакви инструменти. Нови. В пластмасови опаковки. Какви точно? Сребристи. Гаечни ключове. Клещи. Отвертки. Голям блестящ чук. Предложи работа, Артър, рече Хенри Лебоу. Тя е по-добра от половината ни агенти. Можеш ли да се сетиш за нещо друго, Джослин? Тя размърда за червените си пръсти. Мъчно е за майка й. Още нещо, рече Потър. Той се поколеба. Искаше му се да попита отново за Мелани. Почувства, че не може. Вместо това той рече, студено ли е вътре? Не е чак толкова зле. Потър взе кръглата, влажна ръка на момичето и я притисна между дланите си. Кажи, че много благодаря, Франсес. Тя свърши чудесна работа. След като и това бе преведено, Джослин изтри лицето си и се усмихна за първи път. Анджи помоли Франсес да обясни на момичето, че тя ще го заведе в мотела след минутка. Джослин излезе навън да я изчака заедно с една полицайка. Лебоу направи разпечатка на списъка с нещата, с които разполагаха мъжете в скотобойната. Подаде го на Тоби, който го закачи до плана на сградата. Прилича на компютърна приключенска игра, засмя се Тоби. Носиш ключ, вълшебна сабя, 5 камъка и гарвен в клетка. Смейки се, Потър бавно се облегна на стола си. Погледна списъка. Как го проумяваш това, Хенри? Инструменти, телевизор?
да не са ограбили някой магазин след бягството си от затвора. Потър се обърна към Бът. Има ли някакви сведения за обир на магазин между това място и Уинфилд, Чарли? Не съм в този район. Ще проверя. Той излезе навън. Никога не съм получавал такива добри сведения от заложник, който е бил задържан за толкова кратко време, рече Потър. Тя е невероятно наблюдателна. Бог компенсира, рече Франсес. После Потър попита Анджи. Ти какво смяташ? Струва ми се, тя е на наша страна. Поради синдрома Стокхолм имаше случай, когато заложници дават фалшива информация на посредниците и тактическите екипи. При подобен инцидент, цяло седмична обсада на терористи, една освободена заложничка остави носна кърпа пред прозореца, зад който се криеше Потър, за да знае барикадираният терорист къде да стреля. Един снайперист уби похитителя, преди той да успее да гръмне. На последвалия процес Потър даде показания в полза на заложничката. Тя получи условна присъда. Потър се съгласи с оценката на Анджи. Джослин не бе стояла вътре толкова дълго, че да изопачи чувствата си към Ханди и останалите. Тя беше просто едно оплашено момиченце. «Ще я заведа в мотела», рече Анджи. «Да се уверя, че се чувства добре. Ще успокоя другите родители». Хенри Лебоу се обади. «Артър, току-що получих информация за Хендерсън». Потър каза на Анджи, когато тя тръгна към вратата. «Докато си там, провери за него. Той ме безпокои нещо». «За Пит Хендерсън ли говорим, специалния агент, отговарящ за Уичито?» «Да». «Защо?» «Вътрешно чувство». Потър разказа за заплахата. И добави, че е по-обезпокоен, задето Хендерсън не сподели веднага, че е разпитвал Ханди след палежа на банката. Причината навярно е в некадърната работа на неговите хора при арестуването, позволили на приятелката му да избяга и да бъдат ранени двама полицаи. А също и в разпита след арестуването, на който, припомни си Потър, е имало само еднообразни псовни и мръсоти от страна на Ханди. Но той бе длъжен да ни каже, че е имал нещо общо с това. «Какво точно искаш да направя?» попита Анджи. «Потър свира мене. Просто да се увериш, че той няма да забърка някаква каша». Тя го изгледа многозначително. Питър Хендерсън, като специален агент, ръководещ местния отдел на ФБР, имаше ранга и стажа да забърква колкото си иска каши и хич не беше работа на такива дребни служители като Анджи Скапело да правят каквото и да било. «Опитай се. Моля те». Потър изпрати въздушна целувка. Лебо подаде на Потър разпечатката и обясни ухилено. Това са само официални данни от биографията му. Но има някои подробности, които, сигурен съм, той би искал да потули. «Наистина ли?» Заинтригувано каза Потър. Той се зачете. Хендерсън се бе издигнал от редовите служители, работейки като следовател в Чикагската полиция, докато е следвал право във вечерен факултет. След като се дипломирал, той постъпил в бюрото, завършил с отличие в Куонти, кой се върнал в Средния Запад, където си спечелил добра репутация в Южен Илинойс и в Сейнт Луис. Бил добър администратор, удобен за кълъпа на ФБР, явно бил предопределен за шеф на бюрото в Чикаго или Майами, или дори за южната зона на Ню Йорк. След което траекторията на кариерата му би го приземила направо във Вашингтон. Ако го нямало онзи съдебен процес. Потър изчете сведенията от пресата и заедно с подробности от паметни записки, които Хенри Лебоу някак си бе успял да измъкне от бази данни на бюрото, той разбра защо Хендерсън е бил преместен в глуха линия в Канзас. Преди 6 години дозина чернокожи агенти дали под съд бюрото за дискриминация при разпределението на задачи, повишения и увеличения на заплати. Службата в Сейнт Луис била една от мишените на обвинението и Хендерсън побързал да предложи свидетелските си показания в подкрепа на тяхната жалба. Прекалено бързо, според някой. В очакваното сътресение, последвало съдебния процес, се очаквало тогавашният директор на бюрото да си подаде оставката и да бъде сменен от един млад заместник директор, който щял да стане първият чернокож шеф на ФБР и който щял, според сметките на Хендерсън, да си спомни за верните на каузата.